Глава 45 Майстор на меча. Изгряващото слънце изплува над хоризонта и хвърли дълги сенки по каменните улици на Фалме. Вятърът от към морето понесе дима от утринните кухненски огньове навътре към сушата. Само ранобудниците бяха вече навън и дъхът им вдигаше на пара от сутрешния студ. В сравнение с тълпите, които щяха да изпълнят улиците след някой и друг час, градът изглеждаше почти пуст. Седнала на една бъчва пред някакъв железарски дюкян, Нинив топляше длани под мишниците си и оглеждаше малката си войска. Мин седеше на един прак от другата страна на улицата, загърната в сянчанската си пелерина и ядеше сухи сливи, а Елейн се беше сгушила в дъното на улицата. Голям чувал, свит от пристанището, лежеше грижливо сгънат на земята до Мин. Моята войска, помисли си, мрачно Нинив. Но друга нямам забеляза двойката су дами дам и дамане, които се изкачваха по улицата. Жълтокоса жена с гривната и чернокоса с нашийника. И двете се прозяваха сънено. Малцината фалменци по улицата извръщаха очи и им правеха път. Доколкото Нинив можеше да види от мястото си, чак до залива не се виждаха други сенчанци. Тя обаче не извърна глава на страна. Вместо това се протегна и се сви, сякаш да раздвижи премръзналите си рамене. Мин подхвърли на страна полуизядената слива, погледна разсеяно нагоре по улицата и се опря на рамката на вратата. Натам пътят също беше чист, иначе щеше да постави ръце на коленете си. После започна нервно да трие длани. Ако ни издадат, главите ще им счупя, но знаеше, че ако ги хванат, сенчанците сами ще решат каква да е съдбата и на трите. Даваше се пълна сметка, че изобщо не е сигурна дали планът им ще успее. Можеше да се издадат и да ги хванат тъкмо по нейна вина. За пореден път реши, че ако се провалят, ще привлече по някакъв начин вниманието върху себе си, докато Мин и Елейн се спасят. Беше им казала, ако нещо се обърка, да побягнат и ги накара да си помислят, че и тя ще побегне. Но какво щеше да направи тогава, сама не знаеше. Но няма да се оставя да ме хванат жива. Моля те, о, светлина! Само това не! След няколко секунди Сулдам и Дамане се озоваха обкръжени от трите дебнещи ги жени. Нинив събра целия си гняв. Окаишени и държащи каишки. Бяха сложили мръсния си нашийник на шията на Егвиин. Ако можеха, щяха да го сложат и на нейната шия, както и на Елейн. Беше накарала Мин да й разкаже подробно как Сулдам потискат волята им. Беше сигурна, че Мин не премълчала нещо, но и това, което й бе разказала беше достатъчно, за да нажежи роста и до бяло. Само след миг се разтвори за светлината, за Сайдар, и единствената сила я изпълни. Знаеше, че около нея блести сияние, за онези, които можеха да го видят. Русата Сулдам се сепна, тъмната дама не зяпна, но Нинив не им остави възможност да реагират. Преля само струйка от силата, но изплющя с нея като към шик, който вдигна облак прах във въздуха сребърният нашийник се отвори с трясък и издранча върху каменните плочи. Нинив въздъхна облегчено и скочи. Су се втренчи в падналия нашийник, сякаш беше отровна змия. Дама не посегна с трепереща ръка към гърлото си, а после се извърна и удари Сулдам дам през лицето. Росокосата залитна и за малко да падне. Браво на теб, извика Елейн. Двете смин вече тичаха към тях. Изведнъж Дамане се огледа стреснато и хукна да бяга. «Няма да те нараним», извика Елейн след нея. «Ние сме твои приятели». Млъкни, изсъска Нинив, измъкна от джоба си парцал и безмилостно го натика в зяпналата уста на все още олюляващата се Сулдам. Мин припряно разгърна чувала и го надяна върху главата на Сулдам, чак до кръста. Вече привлякохме твърде много внимание. Това беше вярно, но не съвсем четирите се бяха изправили сред бързо опустяваща улица, но хората, сигурно решили, че е по-добре да са някъде другаде, избягваха да ги погледнат. Нинив разчиташе точно на това, за да спечелят няколко мига. Сигурно щяха да говорят за случката, но шепнешком. Щяха да минат часове, преди анчан да разберат какво се е случило. Сулдам започна да се мята и да сумти под чувала, но Нинив и Мин я стиснаха здраво и я помъкнаха към близката уличка. Каишката и нашийникът останаха на улицата зад тях. Вземи ги, рязко извика Нинив на Елейн. Няма да те охапят. Сул Дам подчувала за Рита, мъчейки се да се освободи, но Нинив и Мин здраво я държаха и я задърпаха по уличката, после по друга и най-накрая я натикаха в една дървена барака, явно някога служила за подслон на два коня, ако можеше да се съди по яслите. Вътре беше прашно и миришеше на мухъл, което подсказваше, че бараката е изоставена. Штом се озоваха вътре, Елен пусна каишката и изтри ръцете си с тиска слама. Нинив преля още една струйка от силата и гривната на пода издранча. Сул дам изрева и се замята. Готови ли сме? Попита Нинив. Другите две кимнаха и смъкнаха чувала от главата на пленничката. Сул дам изхриптя и ги изгледа с просълзените си от пръхта очи но лицето й беше почервеняло колкото заради чувала, толкова и рете гняв. Хукна към вратата, но я е хванаха още при първата крачка. Не беше слаба, но все пак те бяха три и след като свършиха, Сулдам се оказа съблечена, с завързани ръце и крака. Друга връв бе омотана около главата й, за да не може да изплюе парцала. Мин гледа роклята с мълниите по гърдите и меките бутуши, които бяха свалили от пленничката може да станат на теб, Нинив. На мен и Елейн няма да ни подхождат. Елейн махаше сламките от косата си. Знам. Ти поне все едно не ставаш. Прекалено добре те познават. Нинив бързо свали дрехите си, захвърли ги на страна и се намъкна в роклята на Сулдам. Мин ни помогна с закопчалките. Нинив размърда пръсти в бутушите. Малко изтягаха. Роклята също изтягаше на гърдите, а надолу и беше широка. Висеше почти до земята, по ниско отколкото ги носеха Сулдам, но на другите две щеше да стои още по-зле. Тя вдигна гривната, пое си дълбоко дъх и я стегна около лявата си китка. Крайщата се сляха и изглеждаше като цяла. Нея чувстваше като нещо особено. Най-обикновена гривна. Беше се страхувала, че е нещо по-така. Извади роклята Елейн. Бяха боядисали две рокли. Една за нея и една за Елейн в сиво, каквито носеха да мане, толкова колкото можеха да ги докарат, и ги бяха скрили тук. Елейн не се помръдна, само зяпна към отворения на шийник и облиза усни. Елейн, трябва да си го сложиш. Твърде много от тях са видели мин, за да го направи тя. Аз самата щях да си го сложа, ако тази рокля ти ставаше. Помисли си, че ще полудее, ако се наложи тя да носи този нашийник. Знам, въздъхна Елен. Съжалявам само, че не знам повече за това, което причинява на човек това нещо. Тя отметна златисто-червената си коса. Мин, помогни ми, моля те. Мин се зае да разкопчава копчетата по гърба на роклята й. Ниниф успя да вдигне сребърния нашийник, без да трепне. Има само един начин да го разберем. След миг колебание, тя се наведе и го заключи около шията на Солдам. Ако някой го заслужава, то това е тя, си каза твърдо тя би могла да ни подскаже нещо полезно, така или иначе. Синелката жена погледна сребърната каишка, провиснала от шията й до китката на Нинив, след което вдигна презрителен поглед нагоре. Така не действа, обади се Мин, но Ниниф едва е чу. Тя усети. Другата жена усети какво изпитва тя, връвта, стегнала глезените и китките й зад гърба, вкуса на развалена риба от парцала в устата й, Сламата, която я бодеше през тънката тъкан на долните й дрехи. Не беше така, като че ли самата Нинив усещаше тези неща, но в главата й се струпа куп от усещания, за които знаеше, че са на Солдам. Тя се помъчи да ги пренебрегне. Те обаче не искаха да се махнат, и се обърна към увързаната жена. Няма да те нараня, ако отговориш откровено на въпросите ми. Ние не сме се Анчан, но ако ме излъжеш, тя дръпна заплашително каишката. Раменете на жената се разтресоха и устата й около парцала се изви в усмивка. На Нинифи беше нужен само миг, за да осъзнае, че Сулдам и се смее. Тя стисна устни, но после и хрумна друго нещо. Купищата усещания, нахлули в главата й, изглежда, не бяха нищо друго освен онова, което изпитваха сетивата на Сулдам. Само за опит тя се опита да прибави към тях нещо повече. Сините очи изведнъж се изцъклиха и Сул дам на Дадевик, който парцалът успя да заглуши едва от части. Тя зашава с длани зад гърба си, като че ли се мъчеше да се предпази от нещо и се загърчи в сламата в напразно усилие да се измъкне. Нини взяпна и бързо се оттърси от допълнителното усещане, което беше добавила. Сул дам се отпусна и заплака. Какво? Какво й направи? Попита Елейн плахо. Мин само ги гледаше с широко отворена уста. Същото, което ти направи Шериам, когато захвърли онази чаша по Марит, мрачно отвърна Нинив. О, светлина, това му се вика гадост. Ох, но от един Айдам не се очаква да действа по този начин, каза Мин. Те твърдяха, че не може да действа на жена, която е неспособна да прелива. Не ме интересува как се очаква да действа, след като действа. Нинив сграбчи сребърната каишка там, където се свързваше с нашийника и дръпна жената толкова, че да може да я погледне в очите. Изплашени очи. Слушай ме и ме чуй добре. Искам отговори и ако не ги получа, ще те накарам да ти се стори, че съм те удрала жива. По лицето на жената премина тръпка на ужас и стомахът на Нинив се надигна, щом разбра, че Сул Дам е възприела думите и буквално. Ако смята, че мога, то е, защото знае. Точно за това са каишките, тя се насили да не посегне към гривната на китката си и да я махне. Лицето й стана още по-твърдо. Готова ли си да ми отговаряш? Или искаш още доказателства? Паническото тръскане на главата беше достатъчно красноречив отговор. Когато Нинив махна парцала, жената преглътна и забърбори. Няма да ви издам. Заклевам се. Само махнете това от шията ми. Имам злато. Вземете го. Кълна се, няма да ви издам. Млъкни. Сряза я Нинив и жената веднага си затвори устата. Как се казваш? Сита. Моля ви. Ще ви отговоря. Но моля ви, махнете това от мен. Ако някой ме види с него. Очите на Сита се извъртяха към нашийника, а после се затвориха. Моля ви. Нинив осъзна нещо. Никога нямаше да накара Елейн да си сложи на шийника. Хайде да приключваме, каза твърдо Елейн. Вече се беше съблякла по долна риза. Само да облека тази рокля и... Обличай се, сопна се Нинив. Някой от нас трябва да се направи на дъмане, отвърна Елейн. Иначе никога няма да се доберем до Егвин. Тази рокля ти става, а Мин не може да участва. Оставам аз. Казах, обличай се. Имаме си у Каишена. Нинив дръпна каишката и се отдам изохка. Не, не, моля ви, ако някой ме види, и млъкна, пронизана от студения поглед на Нинив. Ако питаш мен, ти си по-лоша и от убийца, по-лоша си от мраколюбка. По-лошо за теб не бих могла да измисля. Само от това, че трябва да нося това нещо на китката си, да бъде като теб, макар и само за час, ми прилушава. Тъй, че ако смяташ, че има нещо, което бих се въздържала да ти причиня, помисли си добре. Не искаш да те видят? Добре ние също не искаме да ни видят. Макар, че всъщност никой не поглежда една дамане. Стига да си държиш главата сведена, както е прието за окаишените, никой изобщо няма да те забележи. Но ти ще трябва да направиш всичко, което ти е по силите, за да не могат да забележат нас. Ако това стане, със сигурност ще разпознаят и теб. А ако и това не е достатъчно да те убеди, обещавам ти, че ще те принудя да прокълнеш първата целувка, която майка ти е дала на баща ти. Разбрахме ли се? Да, отвърна плахо сита. Заклевам се. Нинив трябваше да свали гривната, за да могат да прекарат боядисаната в сиво рокля на Елейн през каишката и през главата на сита. Не изтоеше много добре. Беше хлабава на гърдите и тясна по бедрата. Но роклята на Нинив щеше да изтои също толкова зле. И при това щеше да й е твърде къса. Нинив можеше само да се надява, че хората наистина не поглеждат към дамане. С неохота отново постави гривната на китката си. Елейн събра дрехите на Нинив, уви другата боядисана рокля около тях и ги върза на вързоп. Вързоп за жена в селско облекло, който щеше да носи след Сул, Дам и Дамане. Гавин направо ще се пръсне, като чуе това, каза тя и се засмяна сила. Ниниф я изгледа, след това изгледа и Мин. Беше дошло времето за най-опасната част. Готови ли сте? Усмивката на Елейн се стопи. Аз съм готова. Готова съм. Кимна рязко Мин. Вие, къде отиваме? Попита Сиите и бързо добави. Ако мога да попитам, в леговището на лъвовете, каза Елейн. Да потанцуваме с тъмния, добави Мин. Нини въздъхна и поклати глава. Това, което се опитват да кажат, е, че отиваме там, където държат всички дамане смятаме да освободим една от тях. Звезда, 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 Бейл Домон наблюдаваше изгряващото слънце от палубата на Вейка. По вече гъмжеше от хора, въпреки че улиците, водещи нагоре от пристанището, все още бяха почти пусти. Една чайка, кацнала на мачтата, се втренчи в него. Очите на чайките бяха безжалостни. Сигурен ли си, капитане? Попита Ярин. Ако се анчан, се зачудят, какво правим всички на борда. Ти гледай само да има по една брадва до всяко въже, отвърна му Домон. И, Ярин, ако някой среже въжето си преди онези жени да се качат на борда, ще му пръсна черепа. Ами ако не дойдат, капитане, ако вместо тях дойдат войници на Сианчан, успокой се, човече, ако дойдат войници, ще отплаваме към устието на залива и светлината, дано има милост към всички ни. Но докато не дойдат войници, ще ги чакам тези жени а ти се направи все едно, че нищо не правиш. Домон отново се загледа към града, там, където държаха всички дамане. Пръстите му нервно забарабаниха по перилата. Звезда, звезда, звезда! Вятърът донесе до ноздрите му миризмата на сутрешни кухненски огнища и се опита да отвее пешовете на проядения му от молци плащ. Но той го задържа плътно с едната си ръка. Вече бе почти в града. Сред дрехите, които бяха намерили в селото, Нямаше сетре, което да му става, и той бе решил, че ще е най-добре да скрие фината сребърна бродерия по ръкавите си и чаплите по яката. Отношението на Сянчан към покорените хора, оставени да носят оръжие, едва ли се простираше и върху хора с мечове с знака на чаплата. Едва виждаше Хюрин, който се промъкваше на коня си между фургоните и конюшните. Ингтар, първият, който бе проникнал в града, вече не се виждаше. Перин и Мат следваха Ранд на равни интервали. Той не се обърна, за да се увери, че са там. Не трябваше да се издават, че между тях има нещо общо. Бяха просто петима мъже, пристигащи в фалме рано за ранта и изобщо не се познаваха. Хюрин го изчака. Беше сменил се трето си с една дълга селска дреха и въпреки тежкото на метало, покриващо късия му меч и щита, трепереше от студ. Лорд Ингтар е и там отзад, каза той и кимна към един тесен проход. Каза да оставим конете тук и да продължим пеш. След като Ранд слезе от седлото, душещият добави. Фейн е слязал надолу по тази улица, лорд Ранд. Почти го надушвам. Ранд поведе Дорчо на там, където Ингтар вече бе вързал своя кон. Шиенарецът не приличаше много на лорд в дългия си селски кожух, пробит на няколко места, а препасаният на колана му меч висеше странно. Очите му бяха напрегнати, дори трескави. Ранд върза Дорчо до жребеца на Ингтар и се засуети около дисагите си. Когато тръгнаха, не можа да остави знамето. Не допускаше, че някой от войниците му бърка в багажа му, но не можеше да каже същото за Верин, нито да предвиди какво ще направи тя, ако намери знамето. Въпреки това се чувстваше притеснен от това, че е с него реши да остави дисагите завързани зад седлото. Дойде мат, а след няколко мига се появиха и Хюрин, и Перин. Приличаха на просяци, но така или иначе през селата бяха минали незабелязани. Ами, каза Инктар, да видим каквото има да видим. Тръгнаха към града. Планът на Инктар предвиждаше да приличат на най-обикновена група мъже, които си говорят нещо, тръгнали заедно, но по улицата се мяркаха твърде малко хора в тази студена утрин петима мъже вече бяха цяла тълпа. Вървяха в купом, но ги водеше Хюрин, който непрестанно душеше из въздуха и завиваше ту по една улица, ту по друга. Останалите крачеха най-небрежно зад него, все едно, че случайно минават по същия път. Кръстосвала из целия град, промърмори Хюрин. Миризмата му е навсякъде и така вълни, че е трудно да прецениш къде е нова и къде стара поне съм сигурен, че все още е тук. Част от нея едва ли е по-стара от един-два дни, сигурен съм. Из града започнаха да се появяват повече хора. Тук продавач на плодове, подреждащ стоката си по сергията, там някой подранил художник, притичващ с навити рола хартия под мишницата и с завързана на гърба палитра, тучилар на ножове, смазващ колелото си. Две жени преминаха покрай тях, забързани в обратна посока – едната свела очи и със сребърен нашийник около врата, другата в дреха с извезани сребристи мълни и държаща на сребърна каишка. Ранд дъх. Това да не беше. Очите на мат се разшириха. Това да не беше да мане. Така ги описват, отвърна рязко Инктар. Хюрин, всички улици ли ще обикаляме из този прокълнат от сянката град? Ами, че той е бил навсякъде, лорд Инктар, отвърна Хюрин вонята му е навсякъде. Бяха в някакъв квартал, където каменните къщи бяха на по 3-4 етажа и големи като ханове. Завиха на един нъгъл и Ранд се стресна като видя отделение сенчански войници, застанали на стража пред една голяма къща. Както и от вида на две жени в рокли с бродирани мълнии, които разговаряха на прага на къщата от среща. На покрива на къщата, пазена от войниците, се вееше знаме. Златен ястреб. Стиснал в ногтите си молнии. Къщата, пред която стояха двете жени, бе съвсем обикновена. Бронята на командира на стражата беше нашарена с червено, черно и златно. Шлемът му беше позлатен и боядисан така, че да прилича на паешка глава. А после Ранд забеляза двата големи силуета с бръчка на кожа, присвити между войниците и рязко спря. Гроуми не можеше да сбърка тези огромни жабешки глави с три очи с нищо друго. Не е възможно. Може би наистина сънуваше и всичко това беше някакъв кошмар. Може би дори все още не сме тръгнали за Фалме. В името на светлината, какви са тези чудовища? Попита Мат. Очите на Хюрин бяха станали големи почти колкото лицето му. Лорд Трант, но това са. Това са. Няма значение, прекъсна Рант. Дошли сме тук за рога. Намеси се Интар, а не да зяпаме разните чудовища на Сянчан съсредоточи се и намери Фейн, Хюрин. Войниците почти не им обърнаха внимание и те продължиха по улицата към залива. Ранд се взря в хвърлилите котва кораби, високи и с кубична форма. Бил е тук много пъти. Хюрин но три нос с на ръката си. Улицата вони на него на пластове, един върху друг. Мисля, че е бил тук най-късно вчера, лорд Ингтар. Ако не и с нощи. Тя е тук, изведнъж прошепна мат, обърна се и закрачи назад, взирайки се към високата къща със знамето. Там, вътре. Преди малко дори не я усетих заради онези. Онези твари. Но сега я усещам. Перин го сръга в ребрата. Добре де, престани, докато не са започнали да се питат какво си се зазяпал към тях, като някой смахнат. Ранд се озърна през рамо. Командират гледаше към тях. Мат се извърна на мусен. Нима просто ще си отидем. Тя е вътре, казвам ви. Ние търсим рога, изръмжа Ингтар. На всяка цена смятам да намеря Фейн и да го накарам да ми каже къде е. Мат не отвърна нищо, но цялото му лице се превърна в отчаян зов. Аз също трябва да намеря Фейн, помисли си Рант. На всяка цена, но когато видя лицето на Мат, каза, Ингтар, ако камата е в тази къща, Фейн сигурно също е там. Не си представям как ще остави камата, или рога далеч от погледа си. Ингтар се закова на място и след миг мълчание отвърна. Би могло, но няма как да разберем. Можем да се скрием някъде наоколо и да наблюдаваме, докато излезе, каза Ранд. Ако излезе рано, значи спи там. А се обзалагам, че рогът е там, където спи. Ако не излезе, можем да се върнем при Верин до обяд и преди да е паднала нощта да съставим план. Нямам намерение да чакам Верин, отвърна Ингтар. Нито пък ще чакам нощта. Вече чаках твърде дълго. Рогът трябва да е в ръцете ми преди слънцето да е залязло. Но ние не знаем нищо, Ингтар. Знам, че камата е вътре, обади се мат. А Хюрин твърди, че Фейн е бил тук с нощи. Ингтар прекъсна опитите на Хюрин да се оточни. За пръв път спомена за по-близко от един-два дни. Веднага отиваме да приберем рога. Веднага. Но как? Възкликна Ранд. Командират пред входа вече не ги гледаше, но пред сградата все още имаше поне 20 войници. И два гроума. Това е лудост. Не е възможно тук да има гроуми, но мисълта му не накара чудовищата да изчезнат. Изглежда, зад всички тези къщи има градини, каза Инктар. Понякога хората толкова усърдно пазят фронта, че забравят тила. Хайде! И той се запъти към най-близкия тесен проход между двете високи къщи. Хюрин и Мат се затичаха след него. Ранди Перин се спогледаха и ги последваха. Скоро се озоваха срещу веещото се знаме. Инктар, надяна, укрепените си с стоманени пластинки ръкавици, подскочи нагоре, хвана се за ръба на стената и надникна през нея. Дървета, чу се гласът му. Алей, жива душа не се. Момент. Пазач. Само един. Че той дори не си е сложил шлема. Брой до 50 след което ме следвай. И се прехвърли през стената преди Ранд да успее да промълви дума. Мат бавно започна да отброява. Ранд беше затеил дъх. Перин опипваше брадвата си, а Хюрин беше стиснал дръжката на меча си. 50. Хюрин се изкатери по стената, преди думата да успее да излети от устата на Мат. Перин веднага се преметна след него. Ранд си помисли, че Мат може би има нужда от помощ изглеждаше толкова блед и изтощен, но приятелят му се закатери пъргаво, без да показва никакъв признак на немощ. Грубите камъни предлагаха достатъчно места за захващане и само след няколко мига Ранд се озова зад стената, приклекнал домат, перин и хюрин. След миг видяха шиенареца. С меч в ръката той се беше прилепил към стената на къщата. Затичаха към него. Вътре е. Усещам я, измърмори мат. Къде е пазачът? Прошепна Ранд. Мъртъв е, отвърна Ингтар. Беше прекалено самоуверен. Дори не извика. Лежи под еонези храсти. Ранд го зяпна. Сеанчан самоуверени. Единственото, което го задържа да не хукне обратно, беше задавеното мърморене на мат. Почти стигнахме. Гласът на Ингтар прозвуча така, сякаш говореше на себе си. Почти. Хайде. Рант извади меча си. Промъкнаха се към стълбището на задния вход. Мерна Хюрин, който бе стиснал дръжката на късия си меч и малкия си, насечен от удари щит, и Перин, който неохотно измъкна брадвата от клупа на колана си. Коридорът се оказа тесен. От полуотворената врата вдясно миришеше на кухня. Чуваха се гласове и дрънчене на съдове. Интар даде знак на мат да води и петимата, се промъкнаха покрай вратата. Стройна млада жена с тъмна коса, излезе от вратата пред тях, понесла под нос с една чашка. Всички замръзнаха. Тя им обърна гръб, без да ги поглежда. Очите на Ранд се разшириха. Дългата и бяла рокля беше почти прозрачна. Видяхте ли? Изхриптя мат. Можеше да се види направо през. Ингтар затисна устата му с широката си длан и прошепна. Мисли за това, за което сме тук. А сега го намери. Намери ми рога. Мат посочи към едно тясно вито стълбище. Изкачиха се по него и тръгнаха през стаите. Мебелировката беше оскъбна. Тук там по стените висяха пана, имаше и паравани с изрисувани по тях птици, кацнали по клони или по някое и друго цвете. На един от параваните беше изобразена буйна река, но освен разпенената вода и тесните ивици на речния бряг, останалата част от платното беше гола. Навсякъде около тях се долавяше шумът на шетащи хора, по пода скърцаха пантофи, чуваше се тих шепот. Никой не се виждаше, но Ран си представяше как някой ще изкочи изведнъж в коридора и ще види петима непознати мъже, промъкващи се с оръжия в ръце и ще вдигне тревога. Тук, прошепна мат, и посочи една двукрила врата с изяшно издялани дървени дръжки. Камата поне е тук. Нахълтаха вътре. Нямаше никого. Изрисувани паравани скриваха всички стени и вратите по тях, ако имаше такива, и забулваха светлината, строяща през прозорците, които трябваше да гледат към улицата. В единия край на голямата зала имаше висок кръгъл бюфет. В другия се виждаше малка маса и единствен стол върху килима обърнат към нея. Ранд чука кингтар ахна, но единственото, което можа да направи, бе да въздъхне облегчено. Завитият златен рок на валиир лежеше на масичката върху дървена подставка. Под него проблясваше рубинът на дръжката на камата. Мат хукна към масата и ги сграбчи. Намерихме я, изграчи той и размаха камата. Намерихме ги. Не викай, сряза го перин. Още не сме ги изнесли. Пръстите му трескаво стиснаха дръжката на брадвата. Рогът на валир. В гласа на инктар се долавяше истинско благоговение. Той колебливо посегна към рога, пръстът му обходи сребърния надпис и той едва чуто промълви превода, след което дръпна разтрепераната си от възбуда ръка. Той е. В името на светлината, той е. Спасен съм. Хюрин отмести параваните, които скриваха прозорците и надникна към улицата. Онези войници все още си стоят на място, като че ли са пуснали корени. Свира мене. Онези Твари също. Ран пристъпи до него. Двата звяра бяха громи. Не можеше да сбърка. Но как са могли да. Думите му заглъхнаха. Гледаше през стената на градината на отсрещната къща. По пейките седяха жени или се разхождаха по алеите, все по двойки. Жени, свързани за шиите и китките си с сребърни каишки. Една от жените с нашийник вдигна очи. Той беше твърде далече, за да може ясно да различи лицето й но за миг очите им сякаш се срещнаха и той разбра. Кръвта се изцеди от лицето му. Егвин, изпъшка той. Какви ги приказваш? Сопна се мат. Егвин си е жива и здрава в Тарвалон. Да и аз да бях там. Тя е тук, промълви Ранд. Двете жени завиха и тръгнаха към една от сградите от другата страна на градината. Там е от тата улицата. О, светлина! Сложили са и на шийник. Сигурен ли си? Каза Перин, приближи се до него и надникна през прозореца. Не я виждам, Ранд. А, щях да я позная, ако я видях, дори от това разстояние. Сигурен съм, отвърна Ранд. Двете жени се скриха в една от къщите, гледащи към съседната улица. Стомахът му се беше стегнал на възел. Тя поне трябваше да е в безопасност. Трябваше да е в бялата кула. Трябва да я измъкна. Вие останалите. Така. Размазаният глас беше тих, но се чу съвсем ясно. Вие не сте онези, които очаквах. Ранд зяпна за миг. Високият мъж с обръснатата глава, който бе влязъл в стаята, беше облечен в дълга, влачеща се след него синя роба, а ноктите на пръстите му бяха толкова дълги, че Ранд се зачуди дали изобщо може да държи нещо. Двамата мъже, стоящи раболепно зад него, бяха с наполовина обръснати черепи а останалата част от черната им коса висеше на плитка на десните им бузи. Един от тях държеше в протегнатите си ръце прибран в ножница меч. Имаше на разположение само миг за зяпане, защото веднага след това параваните паднаха и зад тях. От двете страни на помещението се показаха четирима-петима войници, гологлави, но сризници и с мечове в ръцете. Вие се намирате пред самия височайши лорд Тюрак. Обяви мъжът, понесъл меча и сърдито изгледа Ранд и останалите, но краткото мръдване на пръста с лакиран в синьо нокът го прекъсна. Другият слуга пристъпи напред с поклон и свали робата на тюрак. Когато намериха един от стражите ми мъртъв, заговори спокойно обръснатият. Заподозрях човека, който нарича себе си Фейн. Подозирам го, откакто Хион умря при странни обстоятелства, а той непрекъснато искаше тази кама. Той вдигна ръце, за да може слугата да свали робата му. Въпреки мекия му, почти пеещ глас, по ръцете и гладката му гръд, оголена до синия пояс, придържащ широк бял панталон, съшит сякаш от стотици люспи, се стегнаха здрави мускули. Звучеше незаинтересовано, като че ли безразличен към остриетата на оръжията, проблясващи в ръцете им. И сега да намерят тук някакви странници, посегнали не само на камата, но и на рога. Ще бъде удоволствие за мен да убия един-двама от вас за това, че развалихте преди обеда ми. Онези, които оцелеят, ще ми кажат кои сте и защо сте дошли. Той се пресегна, без да поглежда. Мъжът с меча в ножницата му подаде дръжката и измъкна тежкото извито острие. Не ще позволя рогът да пострада. Друг сигнал Тюрак не даде, но един от войниците закрачи през стаята и посегна за рога. Ранд не знаеше дали да се засмее или не. Мъжът беше в ризница, но на халното му лице излъчваше също толкова пренебрежение към оръжията им, колкото и това на тюрак. Мат сложи край на тази идилия. Щом се протегна ръка, той е перна с камата с рубина. Мъжът изруга и отскочи изненадан, а после изкрещя. Крясъкът му смрази стаята и всички изумени замръзнаха на място. Треперещата ръка, която бе вдигнал към лицето си, Започна да почернява, чернилката се заизлива през кървящата рана, пресичаща дланта му. Той отвори широко уста, зави и задращи поразената си ръка, после рамото. Сритане и гърч се свлече на пода, завъргаля се по копринения килим, лицето му почерня и очите му се издуха като презрели сливи. Затрепера и стропа по пода с пети и повече не се помръдна. Всяка част от оголената му плът бе почерняла като катран и изглеждаше готова да се пръсне при най-малкото докосване. Мато близало с ни и преглътна. Десницата му, стиснала камата, потръпна тревожно. Дори тюрак го беше зяпнал с отворена уста. «Видяхте ли?» – каза тихо Ингтар. «Не сме лесна плячка». Изведнъж той скочи през трупа към войниците, опулени към трупа на доскорошния си другар. «Шинова!» – изреваше я е нарецът. «Следвай ме!» Другите скочиха след него и стаята се огласи от кантешна стомана. Едно изтоптяване на сърцето и Ранд се озова сам срещу Тюрак и меча му. За него мигът на изненада бе приключил. Очите му се бяха приковали в лицето на Ранд. Черното издуто тяло на един от войниците му, проснато на пода, сякаш не съществуваше. То като че ли бе престанало да съществува и за двамата слуги до него, както не съществуваха Ранд и мечът му, нито дрънченето на оръжия наоколо. Слугите покорно бяха сгънали дългата роба, веднага щом Височайшият лорд бе взел меча си и не вдигнаха очи дори при оглушителния писък на поразения войн. Сега бяха коленичили до вратата и наблюдаваха двамата с безстрастни очи. Подозирах, че ще останем ти и аз. Тюрак завъртя леко меча в ръцете си, един кръг наляво, после един надясно, и дългите му ногти нежно заопипваха дръжката. Тъй като че ли изобщо не му пречеха. Млад си. Хайде да видим какво се изисква, за да притежаваш чаплата от тази страна на океана. Изведнъж Ранд видя. Високо на острието в ръцете на Тюрак беше гравирана чапла. След малкото обучение, което бе получил, сега той се бе озовал лице в лице с истински майстор на меча. Младежът бързо захвърли подплатения с вълна плащ. Тюрак го изчака на отчаяно му се дощя да потърси празнотата. Беше повече от ясно, че ще му трябва всяко късче умение, което можеше да мобилизира, и дори тогава възможността да напусне тази стая жив щеше да е съвсем малка. А трябваше да я напусне жив. Егвин се намираше толкова близо, че можеше почти да я извика, и той трябваше някак да я освободи. Но в празнотата го чакаше са един. Самата мисъл за това накара сърцето му да подскочи но също толкова близо, колкото и Егвин, бяха у нези жени. Дамане, ако докоснеше са един, и ако не можеше да се спре да прелива, те щяха да разберат, така му беше казала Верин. Да разберат и да се зачудят. Толкова много бяха и толкова близо. Можеше да надживее тюрак, само за да се озове обкръжен от дамане и да загине, а не можеше да си позволи да загине, преди да е освободил Егвин. Ранд вдигна меча. Тюрак безшумно се плъзна по пода към него, и остриетата издрънчаха едно в друго. От самото начало за Ранд стана ясно, че противникът му го изпитва, удрейки само с толкова сила, колкото да разбере какво умее той, после малко по-силно и още малко повече. Не толкова уменията, колкото бързите китки и пъргавите крака все още пазеха Ранд жив. Без покрова на празнотата, той оставаше при всеки пореден напад с половин миг по-бавен от противника. Върхът на тежкия меч в ръцете на Тюрак нанесе сърбяща дръскотина точно под лявото му око. Парцал от ръкава на сетрето увисна на рамото му. След един изряден срез под дясната му ръка, точен като ножица на шивач, усети топла влага да се стича по ребрата му. На лицето на височайшия лорд се изписа разочарование. Той отстъпи назад с пренебрежителен жест къде си намерил този меч, момченце, или тук, удостояват с чаплата дори и хора по-малко умели и от теб. Няма значение. Остани си в мир. Време е да умреш. Той отново нападна. Празнотата обгърна Ранд. Са един потече към него, проблясващ примамливо с обещанието за единствената сила. Но той го пренебрегна. Не беше по-трудно, отколкото да пренебрегне остър трън, забил се в плътта му. Отказа силата да го изпълни, отказа да се слее с мъжката половина на верния извор. Сля се само с меча в ръцете си, превърна се в едно с пода, в едно с стените. В едно с тюрак. Разпозна ударите, прилагани от височайшия лорд. Бяха малко по-различни от това, на което го бяха учили, но не съвсем. Лястовицата в полет срещна срязването на коприната. Лунният лъч над водата се натъкна на танца на горската яребица лента във въздуха се сблъска с камъните, падащи от канарите. Завъртяха се и стаята като в танц, а музика им беше звънът на стоманата. Разочарованието и презрението в тъмните очи на Тюрак се смениха с изненада, последвана от съсредоточение. По челото на височайшия лорд избиха капки пот и той притисна Ранд още по-здраво. Тризъбата мълния се плъзна по листа, понесен от вятъра. Мислите на Ранд се понесоха отвън празнотата, Отделени от самия него, едва доловими. Не беше достатъчно. Беше се натъкнал на майстор на меча и с помощта на празнотата и на всяка частица умение едва успяваше да му противостои. Едва. Трябваше да приключи преди Тюрак да нанесе последния си удар. Съедин. Не. Понякога се налага да прибереш меча в ножницата на собствената си плът, но това нямаше да помогне на Егвин. Трябваше да приключи още сега. Веднага. Очите на Тюрак се разшириха от изненада, когато Ранд се плъзна напред. До сега той само се беше отбранявал. Сега започна да напада открито. Мечка, тичаща по планинския склон. Всяко движение на меча му беше усилие да достигне тялото на Височайшия лорд. Сега единственото, което Тюрак можеше да стори, бе да отстъпва и да се защитава. И в мига, докато Тюрак се мъчеше да отблъсне мечката, Ранд нападна реката подравяща брега. Падна на едно коляно и мечът му извистя напред. Не беше нужно да чуе хрипа на тюрак, нито да усети съпротивата на срязаната плът, за да разбере. Чу двукратното тупване и извърна глава, знаейки какво ще види. Очите му се плъзнаха по дължината на меча, влажен и червен, после на там, където се беше проснал височайшият лорд. Беше изтървал меча си, и тъмна локва зацапваше птиците, втъкани в килима под тялото му. Очите му все още бяха отворени, но замрежени от тънкото прозрачно було на смъртта. Покровът на празнотата се разтърси. До сега се беше сражавал с тролоци, беше се бил с изчадия на сянката. Но никога не беше заставал с меч в ръка срещу човешко същество, освен в упражнения и на игра. Току-що убих човек, празнотата се разтърси и един се опита да го изпълни той отчаяно освободи съзнанието си и се огледа. Сепна се забеляза от двамата слуги, все още коленичили до вратата. Беше ги забравил и сега не знаеше как да постъпи с тях. Нито един от двамата не изглеждаше въоръжен, но беше достатъчно само да извикат. Те не погледнаха към него, нито един към друг. Вместо това се взряха безмълвно в тялото на височайшия си лорд. Измъкнаха към и изпод си, и той стисна здраво меча в ръце. Но всеки от мъжете опря острието в собствената си град. От раждане, тъчак до смърт, пропяха двамата едновременно. Аз само на кръвта слуга съм. И забиха камите в сърцата си. Прегънаха се напред, изпълнени с кротост, и челата им се опряха в пода като в последен поклон пред господаря им. Ранд се втренчи в тях с невярващ поглед. Луди! Аз може и да полудея. Но те със сигурност са Луди. Тъкмо се изправяше на треперещите си крака, когато Ингтар и останалите отново нахлуха в стаята. Всички бяха окървавени и изпосечени. Коженото сетре на Ингтар беше подгизнало от кръв и срязано на много места. Мад продължаваше да държи рога и камата, чието острие бе станало по-тъмно и от рубина на дръжката. Брадвата на Перин също беше почервеняла и той сякаш бе готов всеки момент да повърне. Ти се се справил с тях, възкликна Ингтар. Тогава сме приключили, стига да не вдигнат тревога. Тия глупаци така и не извикаха за помощ, нито веднъж. Ще погледна дали стражите отвън са чули нещо, каза Хюрин и се затича към прозореца. Мат поклати глава. Ранд, тези хора са побъркани. Знам, че съм го казвал и преди, но тия тук наистина са смахнати. Тези слуги, Рандзата и дъх, зачуден, дали всички са се самоубили. Мат добави. Където ни видаха да се бием, падаха на колене, опираха чела в пода и покриваха главите си с ръце. Нито помръдваха, нито викаха. Изобщо не се опитаха да помогнат на войниците или да вдигнат тревога. Аз не бих разчитал, че ще останат дълго на колене. Намеси се сухо ингтар. Напускаме веднага и бягаме, колкото ни държат краката. Вие тръгвайте, каза Ранд. Егвин. Глупак. Сряза го Ингтар. Взехме това, за което дойдохме. Рога на Валир. Надеждата за спасение. Какво значи едно момиче, дори и да го обичаш, в сравнение с рога и с онова, което стои зад него? Ако ще тъмния да вземе рога, хич не ме интересува. Колко струва намирането на рога, ако изоставя Егвиин с нашийник? Ако направя това, дори и рогът не би могъл да ме спаси. Самият създател не би могъл да ме спаси. Ще прокълна себе си. Ингтар се взря в него с неразгадаемо лице. Сериозно го мислиш, нали? Отвън става нещо, извика припряно Хюрин. Един мъж току-що изхвърча навън и всички се замятаха като риба в кош. Почакай, офицерът влиза в къщата. Тръгвай, извика Ингтар. Понече да вземе рога, но мат вече се беше затичал. Ранд се поколеба, но Инктар го хвана за лакътя и го задърпа към коридора. Не можеш да спасиш момичето, ако останеш тук и загинеш. И той се затича след тях. Част от самия него закрещя от омраза и самопрезрение, но другата прошепна, ще се върна. Ще я освободя, в отчаян бяг прекосиха градината и светкавично се закатериха по задната стена. Интар изруга, когато мат подхвърли рога на валиер над главата си, и отново посегна да го вземе, щом скочи от другата страна, но мат бързо го вдигна и седно. Та той дори не се издраска. Затича по алеята. От към къщата, която току-що бяха изоставили, се разнесоха викове. Някаква жена запищя и някой започна да удря гонг. Ще се върна Ранд, хукна с всички сили след останалите. Глава 46. Да излезеш от сянката докато приближаваха зданията, където държаха Дамане, Нинив и останалите чуха далечни викове. Тълпите вече започнаха да се трупат и хората по улиците изглеждаха някак изнервени, стъпките им бяха някак по-бързи и ситни от обичайното и в погледите, които мятаха към Нинив и жената, която тя теглеше завързана на сребърната каишка, се долавеше безпокойство. Елен погледна към източника на шума и виковете, една улица по-нагоре от сградата, над която плющеше знамето си астреба, стиснал в ногтите си молни. Какво става там? Нищо общо с нас, отвърна твърдо Нинив. Надяваш се, добави Мин. Аз също. Тя закрачи още по-бързо по стълбите и след малко изчезна във високото каменно здание. Нинив придърпа каишката. Не забравяй, сиита, ти искаш да се измъкнем не по-малко от нас. Да, отвърна трескаво сеанченката. Беше забила брадичка в гърдите си, за да скрие лицето си. Няма да ви създам никакви неприятности, кълна се. Разминаха се с една сул, дам с дамане и Нини в гистрелна с поглед, за да се увери, че жената с нашийника не е Егвин. Държеше ита близо до себе си, та, ако Дама усетеше способността за преливане у една от тях, да си помисли, че е сита. Двете жени не им обърнаха внимание. Единственото, което бяха видели. Беше рокля с мълни и погърдите и сива рокля, дрехи на жени, свързани с сребърната нишка на Айдам. Просто още една държачка на каишка и една окаишена. И някакво местно момиче, притичващо след тях, понесло вързопа на Сулдам. Нини в бут на вратата и трите влязоха. Каквото и да беше причинило суматохата под знамето на Тюрак, то все още не беше стигнало до тук. Из предверието се мяркаха само жени три дамане в сиво и техните са отдам с гривните. Две жени с мълни и пороклите си говореха нещо в страни, а други три се разхождаха сами. Четири облечени като мин, в прости тъмни вълнени рокли, пристъпваха забързани по коридора, понесли тави. Мин бе застанала в очакване в единия край на предверието. Хвърли им само един поглед и закрачи навътре в сградата. Нинив поведе сиите по коридора след Мин, Елейн заситни зад тях. Никой не ги поглеждаше повече от веднъж, но на Нинив и се стори, че струйката пот, потекла по гръбнака и скоро ще се превърне в река. Подкара си бързо, за да не може на никоя да й остане време да ги погледне повторно или още по-лошо, да ги попита нещо. Забила очи в пръстите на краката си, Сиита се нуждаеше от толкова малко поткана, че на Нинив и се стори, че ще се затича напред, ако не я задържаше каишката. Качиха се до четвъртия етаж. Тук таваните бяха ниски, а коридорите, празни и притихнали, ако се изключиха приглушените женски ридания зад стените. Това място подхвана Елейн и поклати глава. Усещам, сякаш. Да, промълви мрачно Нинив и погледна гневно сиита, която не откъсваше очи от пода. Бледнината от страха правеше кожата на сянченката още по-бледа. Мин отвори една врата и влязоха в тясно коридорче, с грубо сковани дървени стени. Мин забърза към последната врата в дясно и бутна. Тъничка девойка седеше край малка масичка. Главата й бе отпусната върху ръцете, но още преди да вдигне очи, Нини познае Гвиин. От сребърния нашийник, около врата й се спускаше сребриста лента, отвеждаща към гривна, окачена на закачалка на стената. Щом ги видя, очите й се разшириха и устните й се размърдаха безмълвно, но след като Елейн затвори вратата, Егвин изведнъж се изкикоти и после оплашено притисна длани към устата си. Знам, че не сънувам, промълви тя с треперещ глас. Защото ако сънувах, щяхте да сте рант и гавин, яхнали снажни жребци. Бях се унесла. Стори ми се, че рант е тук. Не го видях, но ми се стори. Гласът ти заглъхна. Ако смяташ да чакаш тях, почна сухомин. О, не! О, не! Но откъде изникнахте? Как успяхте? Тази рокля, Нинив, и Айдам, а коя е? Тя рязко изписка. Това е сиита. Гласът и така се втвърди, че Ниниф едва го разпозна. Бих искала да я натопя в делва с вряла вода. Сиита беше стиснала очи и трепереше. Какво са ти направили? Възкликна Елейн. Какво са могли да ти направят, че да желаеш такова нещо? Егвиин не отмести поглед от сянчанката. Бих искала да я накарам тя да го изпита. Точно това ми направи тя. Накараме да се почувствам все едно, че съм натопена душията в. Тя потръпна. Ти не знаеш какво значи да носиш такова нещо, Елейн. Не можеш да си представиш какво могат да ти причинят. Така и не мога да реша, коя от двете е по-лошата, сита или ренна, но всички са еднакво мразни. Мисля, че разбирам, отвърна бавно Нинив. Усещаше пота, рукнала по кожата на сиита, хладните тръпки, разтърсващи крайниците й. Жълтокосата се Анчанка беше ужасена. Единственото, което можеше да направи за нея, бе ужасът на сиита да се оправдае тук и веднага. Можеш ли да ми свалиш това? Попита Егвиин, докосвайки на шийника. Би трябвало да можеш, след като си могла да го поставиш на нея. Нинив преля съвсем тънка стройка нашийникът на врата на Егвин предлагаше достатъчен повод за гняв, а и да не беше, страхът на сиита, осъзнаването колко наистина заслужен бе той и собственото й разбиране какво и се иска да направи на тази жена, щяха да стигнат. Нашийникът штракна, отвори се и падна от гърлото на Егвин. Удивена, Егвин опипа шията си. Облечи моите дрехи, подкания Нинив. Елейн вече разгъваше вързопа върху узглото ще излезем и никой няма дори да те забележи. За миг помисли дали да не задържи Сайдар. Определено беше набрала достатъчно гняв, а усещането бе толкова хубаво, но макар и неохотно, го остави да се оттече. Това беше единственото място в Фалме, където не съществуваше вероятност някоя се отдам и да мане да дойдат да проверят, усети ли, че някой прелива, но със сигурност щяха да го направят, ако някоя дама не забележеше сиянието около жена, която смята за Сулдам. Не разбирам защо сама не си се махнала до сега. Сама си и дори да не можеш да измислиш как да махнеш това нещо от врата си, можеше просто да го вдигнеш и да побегнеш. Докато Мин и Елейн трескаво и помагаха да се преоблече в старата рокля на Нинив, Егвин ни обясни какво означаваше оставянето на гривната на място от Сулдам и как и прилушаваше при всеки опит за преливане. Освен ако гривната не е на ръката на Сулдам. Можеше да пипа на шийника колкото си иска, стига да не си помисля да го откопчава. И най-малкият намек за това и Ниниф усети, че и прилушава. От гривната на ръката й се повдигаше. Беше отвратително. Дощяй се да я махне, преди да е научила още нещо за Айдам. Нещо, от което сигурно щеше да се чувства просмука на цял живот. Тя разкопча сребърния маншет на ръкава си и я измъкна затвори я и я окачи на закачалката. Не си мисли, че сега можеш да се развикаш за помощ. Тя размаха юмрук пред носа на сита. Отвориш ли си устата? Наистина ще съжалиш, че си се раждала. А на мен не ми трябва това проклето. Нещо. Вие, вие не смятате да ме оставите тук с това, нали? Прошепна изплашено сита. Не можете. Вържете ме. Запушете ми устата, за да не мога да викам. Моля ви, Егвин се изсмя горчиво. Остави я така. Няма да викне за помощ, дори и без парцал в устата. Остава ти само да се надяваш тази, която те намери, да те освободи от тай дам и да премълчи малката ти тайна, сита. Мръсничката ти тайна, нали? За какво говориш? Попита я Елейн. Много мислех за това, отвърна Егвин. Когато ме оставяха сама, мисленето беше единственото нещо, което можех да правя повечето от тях могат да разберат дали една жена прелива, независимо дали са завързани за тях или не. Не бях сигурна, но си го доказва. Какво доказва? Настоя Елейн и очите й внезапно се разшириха, бе разбрала за какво става дума. Егвиин продължи. Нинив, Айдам действа само на жени, които могат да преливат. Не разбираш ли? Сулдам могат да преливат, също както Дамане. мане. Сията изръмжа през зъби, и яростно затръска глава да отрече. Една Сулдам по-скоро би умряла, отколкото да признае, че може да прелива, дори да го знаеше. Те изобщо не упражняват тази способност, така че не могат да направят нищо с нея, но могат да преливат. Аз ти казах, намеси се мин. Иначе този нашийник нямаше да и подейства. Закопчаваше последните копчета по гърба на Егвин. Всяка жена, която не може да прелива, щеше да те изиграе като последна глупачка, ако се опиташ да я контролираш с това нещо. Но как е възможно? Удиви се Нинив. Мислех, че Сеанчан поставят на шийници на всяка жена, която го може. Всички, които намерят, каза Егвин. Но тези, които могат да намерят, са като теб, мен и Елейн. Ние сме родени с него, готови сме да преливаме, независимо дали ще ни учат или не. Но какво да кажем за момичетата на Сеанчан, които не са родени с тази дарба, но могат да бъдат научени. Не от всяка жена може да стане. Държачка на нашийник. Ренна смяташе, че проявява добрина, когато Сулдам идват да изпитат момичетата. Искат да намерят такива като теб и мен и да ги окаишат, но дават на всички останали да сложат гривните, за да проверят дали могат да усетят онова, което изпитва бедната жена в нашийника. Онези, които могат, биват отвеждани, за да ги обучават за Сулдам. Тъкмо те са жените, които могат да бъдат научени. Сита хлипаше тихо. Не, не, не. Отново и отново, без да може да спре. Знам, че е ужасна, промълви Елейн. Но изпитвам желание да й помогна някакси. Тя можеше да е една от нашите сестри, но Сянчан са изопачили всичко. Нинив понечи да отвори уста, за да й каже, че е по-добре да се погрижи как да помогне на тях самите, и изведнъж вратата се отвори. Какво става тук? Извика Ренна. Гости? Тя се втренчи в Ниниф. Не съм разрешавала на никоя да се свързва с моето галениче Тули. Дори не знам коя си. Очите й се спряха на Егвин. Егвин, облечена в роклята на Нинив, вместо в сивата на Дамане, Егвин без нашийник на гърлото си. И станаха големи като палачинки. Не й остана време да извика. Преди някой от останалите да успее да се помръдне, Егвин грабна каната от умивалника и удари ренна в диафрагмата. Каната се струши, а Сулдам изпъшка и се превина две. Егвин скочи върху и свой, просна я по гръб, пресегна се за нашийника, който се търкалеше на пода и го штракна на врата й. С едно дръпване на сребърната каишка изтегли гривната от закачалката и я намести на китката си. Устните й се бяха дръпнали, оголвайки зъбите й, а очите й се бяха приковали в лицето на ренна в израз на ужасяващо съсредоточение. Притиснала с колене, раменете на Сулдам, тя затисна с две ръце устата й. Ренна се загърчи ужасно и очите й се изцъклиха. Хрипливи звуци заизлизаха от гърлото й, приглушени от дланите на Егвин. Петите й удряха по пода. Престани, Егвин! Нинив сграбчи Егвин за раменете и я дръпна. Престани! Ти не искаш това! Ренна остана изпъната по гръб, с посивяло лице и задъхана, втренчена в тавана. Изведнъж Егвиин се хвърли в прегръдките на Нинив и захлипа, заровила лице в гърдите й. Тя ме уязви, Нинив, да знаеш само какво ми направи. Всички те мъчиха ме и ме мъчиха, докато не започнах да правя това, което искаха от мен. Мразя ги, мразя ги заради всичко, което ми причиниха, Мрази ги, защото не можех да се спра да правят това, което искаха от мен. Знам, отвърна и кротко Нинив и я погали по косата. Имаш пълно право да ги мразиш, Егвин. Пълно право. Заслужават го, но не бива да позволиш да те накарат да станеш като тях. Сита седеше на пода, покрила лицето си с длани. Ренна докосна невярващо на шийника на гърлото си и поклати глава. Егвин се изправи, и бързо изтри сълзите си. Не съм, не съм като тях. Тя рязко дръпна гривната от китката си и я хвърли на пода. Не съм, но бих искала да ги убия. Заслужават го. Мин гледаше мрачно двете солдам. Ранд би убил всеки, който е направил такова нещо. Промълви Елейн. Сякаш се беше вкочанила. Сигурна съм, че би го направил. Може би си го заслужават. Отрони Нинив и може би той би го направил. Но мъжете често бъркат маста и убийството със справедливостта и рядко раздават истинско правосъдие. Тя самата често бе раздавала правосъдие с женския кръг. Понякога мъжете се явяваха на съд пред тях, смятайки, че женският кръг ще отсъди спора им по-добре, отколкото селския съвет, но пък винаги си въобразяваха, че могат да повлияят на решението с красноречие или с призиви за милост. Женският кръг – въздаваше милост тогава, когато си струваше, но справедливост винаги и присъдата винаги се произнасяше от премъдрата. Тя вдигна гривната, захвърлена от егвин, и я затвори. Бих освободила всяка жена тук, ако можех, и бих унищожила всички тези неща до последното. Но след като не мога, тя постави гривната на закачалката върху другата и се обърна към двете солдам. Вече не сте държачки на каишки. Може би ако сте много тихи, ще останете тук сами достатъчно дълго, за да измислите как да си махнете на шийниците. Колелото тъче така, както то само пожелае, и може да се окаже, че вие двете сте направили достатъчно добро в живота си, за да се компенсира злото, което сте сторили, достатъчно, за да ви се позволи да ги махнете. Ако не, вероятно ще ви намерят и ми се струва, че тези, които ви намерят, ще ви зададат твърде много въпроси преди да ви махнат на шийниците. Допускам, че ще опознаете от първа река живота, който сте осигурявали на други жени. Ето, това е справедливост. Добави тя на останалите. Погледът на Ренна се беше вкочанил от ужас. Раменете на сиите се тресяха и тя хлипаше в длани. Нини вкорави сърцето си. Това е справедливост. Повтори си тя на ум. Справедливост. И подкара останалите извън стаята. Никой не им обърна повече внимание на излизане, отколкото докато влизаха. Нинив предположи, че трябва да благодари за това на роклята на Солдам, но нямаше търпение да я смени с нещо друго. Каквото и да е. И най-мръсната дрипа щеше да й се стори по-чиста по кожата й. Момичетата крачеха притихнали зад нея, докато не се озоваха отново на стръмната улица. Не знаеше дали мълчат заради това, което бе направила, или от страх, че някой ще ги спре. Намръщи се. Дали нямаше да се чувстват по-добре, ако им беше позволила да излеят гнева си, прерязвайки гърлата на двете жени. Коне, каза Егвин. Ще ни трябват коне. Знам конюшнята, където държат Бела, но не мисля, че можем да се доберем до нея. Налага се да оставим Бела тук, отвърна и Нинив. Ще се махнем с кораб. Но къде са се дянали всички? Възкликна Мин и Нинив едва сега забеляза, че улицата е опустяла. Тълпите бяха изчезнали, кепенците на всички дюкиани и прозорци по улицата бяха плътно затворени. Но нагоре по улицата, от към залива, се изкачваше подразделение сенчански войници, стотина или повече, в плътни редици, с командир с боядиса на броня на чело. Все още се намираха на половината разстояние от жените, но маршируваха с мрачна, неумолима стъпка и на Нинив и се стори, че очите на всички са се приковали в нея. Това са глупости, не бих могла да видя очите им изпод тези шлемове, а ако някой е вдигнал тревога, то ще е зад гърба ни, въпреки това спря. Зад нас има други, промърмори Мин. Сега Нини чу тропота и на техните бутуши. Не знам кои ще ни стигнат първи. Нини вдиша дълбоко. Те нямат нищо общо с нас. Погледна надолу към приближаващите се войници към залива, запълнен с високите кораби на Сианчан. От тук не можеше да види Вейка. Замоли се дано все още да е там, готова да отплава. Ще минем точно покрай тях. О, светлина, дано да успеем. Нинив, ами ако поискат да тръгнеш с тях, попита Елейн. Ти носиш тази рокля, ако започнат да те разпитват. Няма да се върна. Обади се мрачно Егвиин. По-скоро ще умра. Чакай да им покажа на какво ме научиха. Пред очите на Нинив, изведнъж сякаш я обкръжи златен нимб. Не, извика тя, но се оказа твърде късно. С грамотевичен тътен улицата, пред първите редици на Сянчан, изригна и пръст. Камъни и мъже в брони полетяха на всички страни като пръски на фонтан. Засияла още по-силно. Егвин се завъртя и погледна нагоре по улицата. А грамотевичният тътен се повтори. Прах се посипа върху жените. Сянчанските войници се развикаха и се пръснаха да се прикрият. Само след няколко мига всички се изпокриха, с изключение на изпопадалите около кратерите на двете големи ями, прояли улицата от двете страни. По улицата се понесоха стонове. Нини вдигна безпомощно ръце, мъчейки се да погледне едновременно и в двете посоки. Глупачка, през цялото време се опитваме да не привличаме внимание. Сега вече не им беше останала никаква надежда за подобно нещо. Можеше само да се надява, че ще успеят някак да си пробият път покрай войниците и да стигнат до залива. Сега вече да мане със сигурност са разбрали. Такова нещо няма да изтърват. Няма да се върна на онзи таван. Изрева яростно Егвин. Няма. Пази се, извика Мин. С пронизителен воя е едно огнено кълбо, голямо колкото кон, се издигна във въздуха над покривите и започна да пада в дъга право към тях бягай, изкрещя Нинив и сама се хвърли към най-близката уличка. Кълбото удари улицата, изнойният лъх я отвя по тясната пряка и я събори. Нинив смъка се изправи на колене и зяпна към улицата. Камъните на паважа бяха разрушени, разбити и почернели в кръг с диаметър 10 крачки. Елейн се беше сгушила в една отсрещна уличка. От Мин и Егвин нямаше и следа. Нинив ужасено закърши ръце. Елейн, Изглежда, разбра какво си е помислила, разтърси енергично глава и посочи надолу по улицата. Бяха побягнали натам. Нини въздъхна облегчено, но вместо въздишка от устата и излезе ръмжене. Глупаво, момиче. Можехме да се измъкнем покрай тях. Време за укори обаче нямаше. Тя притича до ъгъла и предпазливо надникна иззад ръба на сградата. Огнена топка, колкото човешка глава извуча към нея и тя отскочи преди сама да се усети, яростта я потопи в единствената сила. В небесата проблесна мълния и удари някъде нагоре по улицата, откъдето бе долетяла огнената топка. Друга назъбена светкавица раздра небето. Нинив се затича към пристанището. Зад нея изтрещя трета мълния. Само Домон да посмее да не ни чака, ще. О, светлина, дано само се доберем до него живи и здрави. Звезда, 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 Бейл Домон трепна, изправен на перилата, когато мълнията прониза каменно сивото небе и удари някъде горе сред града, после нова и нова. Нямаше чак толкова облаци за такова нещо. Нещо изтътна гръмко от към града и една огнена топка се заби в един от покривите, точно над кейовете, изхвърляйки високо във въздуха раздробени каменни плочи. По кея се разтичаха сенчанци. От един от складовете се появи мъж с гром, и затича след войниците към града. Един от моряците скочи за Брадва и замахна към едно от придържащите ги към въжета. Домон сграбчи вдигнатата Брадва с едната си ръка и гърлото на моряка с другата. Вейка ще остане тук, докато аз не кажа да тръгнем, Едуин Коул. Те се побъркаха, капитане, изрева Ярин. Тътенът на поредния взрив оттекна над залива и чайките запищяха, полетели в кръг нова мълния проблесна и се заби в земята на Фалме. Тези дъмане ще ни избият всички. Хайде да тръгваме, докато се избиват взаимно. Няма и да забележат, че сме изчезнали. Аз дадох дума. Отвърна Домон, измъкна брадвата от ръката на коло и я запокити на палубата. Дума дадох. Побързай, жено, помисли си той. Ай е седай или каквото и да си. Побързай. Звезда, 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 Джефрам Борнха от Мерна с очи мълнията, проблеснала над Фалме, но е отхвърли от ума си. Някакво огромно летящо създание. Несъмнено едно от чудовищата на Сянчан, диво полетя да се измъкне от зъбците й. Ако беше буря, тя щеше да възпрепятства Сянчан толкова, колкото и него. Почти обезлесените хълмове все още скриваха града от него, както и него, от града. Хилядата му мъже се бяха пръснали от двете му страни в дълга редица. Студеният вятър вееше белите им плащове и плющеше в знамето до Борнхалд. златното слънце с вълнистите лъчи на чедата на светлината. Тръгвай веднага, Биар, изкомандва той. Мъжът с мършавото лице се поколеба и Борнхалт повтори по-рязко. Казах, тръгвай, че до Биар. Биар докосна сърцето си с длан и се поклони, както наредите милорд капитан. После обърна коня си и бавно се отдалечи. Борнхалт изключи и бяр от ума си. До тук бе направил каквото можеше. Той надигна глас. Легионът ще настъпи ходом. Седлата наоколо изкърцаха и дългата редица от мъже с бели плащове, бавно пое към фалме. Звезда, звезда, звезда! Ранд надникна и затъгала към приближаващите се сенчанци и веднага залегна сред тесния проход между двете конюшни. Скоро щяха да са тук. Бузата му беше окървавена. Раните, които му бе нанесъл Тюрак, пареха, но сега нищо не можеше да се направи с тях. Небето отново се раздра от мълния. Какво, в името на светлината, става тук? Близо ли са? Попита Инктар. Рогът на Валир трябва да бъде спасен, Ранд. Въпреки сянчан, въпреки мълниите и странните взривове из града, той сякаш бе погълнат от собствените си мисли. Мат. Перин и Хюрин бяха в другия край на прохода и наблюдаваха втория сеанчански патрул. Мястото, където бяха оставили конете си, беше вече близо, стига само да можеха да се доберат до тях. Тя е в беда, промърмори Ранд. Егвиин. Странно чувство се въртеше в главата му, сякаш къщета от собствения му живот бяха в опасност. Егвин беше едно от тях, една нишка от въжето, сплело живота му, но имаше и други и той ясно усещаше, че са заплашени. Там долу, в фалме. И ако някой от тези нишки се скъсаше, животът му нямаше повече да е пълен, така както трябваше да е. Това не го разбираше, но чувството беше ясно и сигурно. Тук един мъж може да задържи 50, промълви Ингтар. Конюшните бяха съвсем близо една до друга. Проходът бе широк, едва колкото двамата да могат да застанат един до друг. В толкова тесен проход, един мъж ще може да издържи на 50. Не е най-лошият начин да загине човек. И по-малки подвизи са възпети в песни. Няма нужда от това, каза Ранд. Надявам се. Някакъв покрив сред града се взриви. Как бих могъл да се върна там? Трябва да я намеря. Трябва. Той разтърси глава и отново надникна тъгъла. Сенчанците бяха още по-близо. Изобщо не знаех какво се кани да прави промалви Ингтар тихо, сякаш на себе се. Беше извадил меча си и пробваше острието с пръст. Някакво невзрачно човече, което иначе не би и забелязал, дори да го гледаш в лицето. Вкарай го в Алдара, така ми казаха. Не исках, но трябваше да го направя. Разбираш ли? Трябваше. Така и не разбрах какво възнамерява да прави, докато не изстреля онази стрела. И до сега не знам дали се целеше в Амирлин или в теб. Ранто сети мраз, взря се в Ингтар и прошепна. Какво каза? Инктар оглеждаше съсредоточено меча си и като че ли негочо. Човечеството е пометено от всякъде. Държави пропадат и изчезват. Мраколюбците са навсякъде, а никой сред тези южняци, като че ли нито забелязва, нито го интересува. Ние се борим, за да задържим граничните земи. Но всяка година, въпреки всичките ни усилия, погибелта напредва. А тези южняци си мислят, че тролоците са мит, че мърдралите са веселчунска приказка. Толкова логично изглеждаше. Той се навъси и поклати глава. Изглеждаше единственият изход. Ще бъдем унищожени за нищо, защитавайки хора, които нито разбират, нито ги интересува. Защо да ни унищожават заради тях, след като сами можем да сключим мир? По-добре сянката, помислих си, отколкото безплодна забрава като Каралайн или Харлан или... Изглеждаше така логично. Тогава Ранд го стисна за реверите. Говориш безсмислици. Не е възможно това, което казва да е истина. Не е възможно. Кажи го ясно, каквото и да имаш предвид. Говориш безумия. За пръв път Тингтар го погледна. Очите му блестяха от неистритите сълзи. Ти си по-добър мъж от мен. Овчар или лорд, но си по-добър. Пророчеството казва: И нека този, който огласиме, за слава да не мисли, а само за спасение, а аз мислех за собственото си спасение. Да надуя рога и да поведа героите от вековете срещу Шейол Гул. Сигурно това щеше да е напълно достатъчно, за да ме спаси. Никой човек не може да ходи толкова дълго в сянката, че да не може отново да излезе на светлината. Така поне казват сигурно това щеше да се окаже предостатъчно, за да измие онова, което съм бил и съм извършил. О, светлина, инктар! Ранд го пусна и се сви до стената на конюшнята. Мисля, мисля, че само желанието е достатъчно. Мисля, че единственото, което трябва да направиш, е да престанеш да бъдеш един от тях. Инктар трепна, сякаш Ранд го беше произнесъл на глас. Мръколюбец. Ранд, когато Верин ни доведе тук с порталния камък, аз, аз преживях други животи. Понякога държах рога в ръцете си, но никога не го надух. Опитах се да се измъкна от онова, в което се бях превърнал, но не успях. Винаги искаха от мен още нещо, винаги нещо по-лошо от предишното, докато аз не. А ти си готов да се откажеш само за да спасиш приятел. За слава да не мисли, о, светлина, помогни ми! Ранд не знаеше какво да каже. Все едно Егвин да му признаеше, че е убила дете. Твърде ужасно бе, за да го повярва. Твърде ужасно бе, за който и да е да го признае, освен ако не беше вярно. Твърде ужасно. След малко Ингтар отново заговори. Трябва да има някаква цена, Ранд. Винаги има цена. Може би ще успея да я платя тук. Ингтар, аз. Ранд, всеки мъж, има право сам да избере кога да прибере меча в ножницата. Дори човек като мен. Преди Ранд да успее да отговори, дотича Хюрин и съобщи. Патрулът сви на страни. Надолу към града. Изглежда се събират там. Мат и Перин вече тръгнаха. Той бързо надникна към улицата. По-добре да побързаме и ние. Онези сенчанци с боболечките на главите всеки миг ще довтасат. Тръгвай, Ранд, каза Ингтар, извърна се към улицата, и повече не погледна нито Ранд, нито Хюрин. Отнеси рога там, където трябва. Винаги съм знаел, че Амирлин трябваше да постави теб на чело. Но единственото, което исках, бе да съхраня Шиенар. Да ни предпазя, да не бъдем пометени и забравени. Знам, Ингтар. Ранд вдиша дълбоко. Светлината да те освети, лорд Ингтар от двора Шинова, и дано намериш покой в шепата на Създателя. Той докосна Инктар по рамото. Последната прегръдка на майката ти казва добре дошъл от дома. Хюрин ахна. Благодаря ти, отвърна тихо Инктар. Напрежението сякаш се отля от него. За пръв път от нощта, в която тролоците нахлуха в фал, дара, той се изправи така, както го беше видял Ранд за първи път, уверен и спокоен. Доволен. Ранд се обърна и видя, че Хюрин ги зяпа. Време е да тръгваме, но лорд Ингтар, прави това, което трябва, отвърна рязко Ранд. А ние тръгваме. Глава 47 Пред моя зов смъртта не е преграда. Мат и Перин вече биха и яхнали конете си. Далеч зад гърба си Ранд дочу вика на Ингтар. Светлината и Шинова. Чуха се и други викове и трясък на стомана. Къде е Ингтар? Извика Мат. Какво става? Беше окачил рога на Валир на седлото си, като че ли беше най-обикновен рог. Но камата бе грижливо затъкната в колана му и овенчаната и срубин, дръжка бе обгърната нежно от бледата му ръка, която сякаш се състоеше само от кости и жили. Той умира, отвърна хрипливо ранд, докато се мяташе на гърба на Дорчо. «Тогава трябва да му помогнем», каза Перин. «Мат може сам да отнесе рога и камата до...» Той го прави, за да можем всички да се измъкнем, каза Ранд. И за това също всички ще занесем рога на Верин, след което можете да й помогнете да го занесе където смята, че принадлежи. Какво искаш да кажеш? Попита Перин. Ранд смуши жребеца и Дорчо се понесе към хълмовете извън града. Светлината ишинова Изрева победоносно гласът на Ингтар зад него и в отговор поредната мълния проряза тъмното небе. Ранд се наведе и опря буза във врата на коня. Продистият жребец се понесе в див галоп, с развята опашка и грива. Искаше му се да се отърве от чувството, че бяга от вика на Инктар, че бяга от онова, което щеше да направи. Инктар, мраколюбец, не ме интересува. Той все пак беше мой приятел, а галопът не можеше да го отнесе далеч от собствените му мисли. Смъртта е по-лека от перце, дългът, по-тежък от планина. Толкова много дългове. Егвин, Рогът, Фейн, Мат и Камата му. Не можеше ли поне да бъдат едно по едно? Трябва да се погрижа за всички наведнъж. О, светлина, Егвин! Дръпна юздите толкова рязко, че жребецът се плъзна и почти седна на задницата си. Бяха се озовали сред рядка група дървета на билото на един от хълмовете над фалме. Другите също спряха. Какво искаш да кажеш? Настоя Перин ние сме щели да помогнем на Верин да отнесе рога там, където трябвало. А ти къде ще бъдеш? Сигурно вече полудява, каза Мат. Не би останал с нас, ако започне да полудява. Нали не би останал, Ранд? Вие тримата отнесете рога на Верин, каза Ранд. Егвин. Толкова много нишки, в толкова голяма опасност. Толкова много дългове. От мен нямате нужда. Мат погали дръжката на камата. Това добре, но ти, да ме изгори дано, не е възможно да си започнал да полудяваш. Не е възможно. Хюрин зяпна към тях, без да разбира и половината от думите им. Аз се връщам, отвърна Ранд. Изобщо не трябваше да напускам града, но това някак не прозвуча съвсем вярно дори в собствените му уши. Трябва да се върна. Веднага. Така звучеше по-добре. Егвин все още е там. Забравихте ли? Снашиник на врата. Сигурен ли си? каза Мат. Аз не я видях. Ох! Щом казваш, че е там, значи е там. Всички занасяме рога на Верин и после всички се връщаме за нея. Не си мислиш, че бих я оставил там, нали? Ран поклати глава. Нишки! Дългове имаше чувството, че всеки момент ще избухне като фойерверк. Светлина какво става с мен? Мат, Верин трябва да те отведе с тази кама в Тарвалон за да можеш най-сетне да се освободиш от нея. Нямаш никакво време за губене. Да се спаси Егвиен не е губене на време. Но ръката на Мат се беше свила около дръжката на камата. Никой от нас не ще може да се върне, каза Перин. Поне за сега. Вижте, той посочи назад към фалме. Всичко бе почерняло оцианчански войници с хиляди ред след ред, в железни кухорти, отделения, яхнали люспести зверове, както и мъже в тежки ризници на коне, с цветни флагове, плющящи до командирите. Сред редиците се виждаха гролми и други странни същества, чудовищни птици и гущери и някакви огромни твари, които не можеха да се опишат, с сива набръчка на кожа и огромни бивни. На равни интервали пред редиците стояха Сулдам и Дамане по двойки. Ранд се зачуди дали и Егвиен не е сред тях. В града за двойниците – от време на време продължаваха да избухват покриви и мълниите не спираха да раздират небето. Два летящи звяра с кожести криле, дълги 20 растега, се рееха високо над главите на нашествениците. И всичко това заради нас? Възкликна Мат невярващо. За какви ни мислят тия? Отговорът изплува в главата на Ранд, но той го отърси от ума си, преди да е успял да се оформи съвсем. И напред не можем да тръгнем, Лорд Ранд каза Хюрин. Бели плащове. Стотици. Ранд завъртя коня и погледна натам, накъдето сочеше душещият. Дълга белоплаща редица се носеше бавно, като гребен на вълна, към тях през хълмовете. Лорд Ранд промърмори Хюрин. Ако тази изган зърне рога на Валир, никога не ще можем да го предадем на някоя АЕС седай. Може би за това се струпва Цянчан, Промълви с надежда мат заради белите плащове. Може би всичко това изобщо няма нищо общо с нас. Има или няма? Намеси се мрачно Перин. Тук само след няколко минути ще пламне битка. Всяка от двете страни може да ни убие, каза Хюрин. Дори и да не видят рога. А ако го видят? Ранд имаше друга грижа. Трябва да се върна. Длъжен съм усети, че се взира в рога на Валир. Всички, не само той. Извитият златен рог – окачен на ефеса на седлото на мат, бе събрал във фокус очите и на четиримата. Той трябва да засвири в часа на последната битка, каза мат и облиза усни. Но никъде не е казано, че не може да се използва преди това. Дръпна рога от връзките му и ги погледна с тревога. Не е казано, че не може. Никой не отвърна нищо. Ранд бе онемял, собствените му мисли препускаха достатъчно бясно, за да му оставят място за реч. Трябва да се върна. Трябва да се върна, колкото по-дълго се взираше в рога, толкова по-настоятелна ставаше мисълта. Трябва, трябва. Мак поднесе с трепереща ръка рога на Валир към устните си. Тонът бе чист, златен, тъй както златен беше рогът. Дърветата наоколо сякаш затрептяха, а също и земята под нозете им и небето над главите им. Този единствен дълъг звук обхвана всичко. Сякаш от нищото се надигна мъгла от първом тънки строи, увиснаха във въздуха, после по-дебели езици, гъсти вълни и още по-гъсти, докато не заслаха земята като облаци. Звезда, звезда, звезда! Джефрам Борнхалт се вдърви на седлото си, когато някакъв звук изпълни въздуха, тъй сладък, че му се дощя да се разсмее, и толкова тъжен, че му се доплака. Сякаш идеше от всички посоки наведнъж пред изумения му поглед, започна да се надига мъгла. Сеанчан. Опитват нещо. Разбрали са, че сме тук, беше твърде рано, градът. Все още твърде далече, но той извади меча си, дрънченето на ножници прокънтя по дългата редица и призова. Легионът в тръс напред. Мъглата вече покриваше всичко, но той знаеше, че Фалме е там, напред. Конете тръгнаха в крак не можеше да ги види, но ги чуваше. Внезапно земята пред него изригна с рев и го засипа с пръст и камъни. Отляво сред бялата слепота се чу нов тътен. Зацвилиха коне и закрещяха хора, после от дясно и пак. И пак. Тътен и крясъци, скрити в мъглата. Легион в атака. Той заби шпорите и конят му скочи напред. Тътен и крясъци, обвити в пелената на бялото. Последната му мисъл беше съжаление. Биар нямаше да може да разкаже на сина му Дейн как е загинал. Звезда, звезда, звезда. Ранд вече не виждаше дърветата наоколо. Мат беше снишил рога, отворил широко очи в благоговение, но звукът все още кантеше в ушите на Ранд. Мъглата скриваше всичко на плавни вълни, бяла като най-фината избелена вълна, и все пак Ранд виждаше. Но това, което виждаше, бе лудост. Фалме пропадна някъде под него, заедно с черни редиците на Сеан Чан, с мълниите раздиращи улиците му. После увисна над главата му. Бели плащове штурмуваха и гинеха, докато земята се разтваряше в пламъци под копитата на конете им. Хора тичаха по палубите на високите кораби, изпълнили залива. А на един кораб, много познат му кораб, чакаха ужасени мъже. Той дори разпозна лицето на капитана. Бейл Домон стисна главата си с две ръце. Не виждаше дърветата, но можеше да види ясно всеки от приятелите си. Хюрин тревожен. Мат. Мърморещ и изпаднал в ужас. Перин с такъв вид, сякаш знаеше, че точно така трябва да стане. Мъглата обгръщаше всичко около тях. Лорд Ранд изпъшка Хюрин. Не беше нужно да му показва. От мъглата сякаш по планински склон се заспускаха силуети на конници отначало гъстите бели облаци почти ги скриваха, но те се приближаваха бавно и ето, че дойде ред на Ранд Дахне. Познаги. Мъже, не всичките фризници. И жени. Облеклата и оръжията им мидеха от всички векове, но ги позна до един. Рогош Орловото око, мъж с бащинско лице и бяла коса. И толкова остър поглед, че прякорът му бе като блед намек. Гайдал Кайн, Мургав, дръжките на двата меча стърчаха над широките му рамене. Златокосата Биргит с блестящия и сребърен лък и колчана, пълен с сребърни стрели. И още. Познаваше лицата им, знаеше имената им. Чу сто имена, докато се вглеждаше във всяко лице по-отделно, някои толкова различни, че изобщо не ги разпозна като имена, макар да знаеше, че са. Михаел вместо Микел. Патрик вместо Паедрик. Оскар на место от Арин. Познай мъжа, който яздаше на чело. Висок, скрив нос, с черни, хладнали очи, с големия меч, правосъд на хълбука. Артур ястребовото крило. Войните дръпнаха юздите и спряха пред тях. Това да не! Това вие ли сте? Ах, на мат! Бяха малко повече от стотина, разбра Ранд. И осъзна, че по някакъв начин е знаел, че ще са толкова. Остата на Хюрин увисна. Очите му почти изскочиха от орбитите си. Нужно е много повече от смелост, за да се обвърже един мъж с рога. Гласът на Артур, ястребовото крило, беше дълбок и покоряващ, глас, свикнал да се разпорежда. Или жена, сряза го Биргит. Или жена, съгласи се ястребовото крило. Едва малцина са привързани към колелото и се въртят и въртят, за да изпълнят волята на колелото в шарката на вековете. Ти би могъл да му го кажеш, Лустерин, стига да можеше да помниш, кога друг път си бил в плът. Гледаше Ранд. Ранд поклати глава, но не можеше да губи време с отрицания. Дойдоха нашественици. Мъже, които наричат себе си Сеанчан и използват в сраженията оковани Ае Седай. Трябва да бъдат изтласкани в морето. И има едно момиче. Егвин Алвир. Новачка от бялата кула. Сянчан се е хванали пленница. Трябва да ми помогнете да я освободя. За негова изненада неколцина от малката група зад Артур и Астребовото крило се изкикотиха. А Биргит опипа тетивата на лъка си и се разсмя. Ти винаги си избираш жени, които ти създават неприятности, Лустерин. Гласът ти беше мил, като между стари приятели. Името ми е Ранд Алтор. Аряза я е той. Трябва да побързате. Няма време. Време отвърна усмихната Биргит. Ние имаме цялото време. Гайдал Кайн пусна юздите, подкара коня си с колене и измъкна мечовете си. Зад него затракаха измъкнати от ножниците мечове, чуха се звуци на обтяганите тиви, копия и брадви се запремятаха в ръцете на войните. Правосъд блесна като огледало в металната ръкавица на Артур и астребовото крило. Сражавал съм се редом с теб, безброй пъти, Лустерин. И още повече срещу теб. Колелото ни завърта заради своите цели, не за нашите, за да служим на шарката. Познавам те, дори и сам, да не се познаваш. Ще прогоним заради теб тези нашественици. Бойният му кон се изправи на задните си крака, и той се огледа на въсено. Нещо тук не е наред. Нещо ме задържа. Той изведнъж извърна острите си очи към Ранд. Ти си тук, а знамето с теб ли е след онези зад него се надигна ропот. Да, Ранд скъса връзките на дисагите си и измъкна знамето на дракона. Той изпълни дланите му и увисна почти до коленете на коня. Ропотът сред героите се усили. Шарката се заплита около вратовете ни като примка, каза Артур и астребовото крило. Ти си тук. Знамето е тук. Вътъкът на този миг е сплетен. Дойдохме след рога, но трябва да последваме знамето и дракона. Хюрин издаде приглушен звук, сякаш някой му беше стиснал гърлото. Да ме изгори дано, изпъшка мат. Вярно е, да ме изгори дано. Перин се поколеба само за миг, преди да се смъкне от седлото си и се затича през мъглата. Отекнаха удари на брадва и след малко той се върна с дълъг прав клон с окастрени филизи. Дай ми го, Ранд, промълви той грубовно. Щом имат нужда от него, Дай ми го. Ранд припряно му помогна да завържат знамето и когато Перин отново се качи на коня си, полах на вятъра, развълнува бледата коприна и драконът с змийското тяло се размърда и като че ли оживя. Вятърът не докосна тежката мъгла, само знамето. Ти остани тук, обърна се Ранд към Хюрин. Докато всичко свърши. Тук ще си в безопасност. Хюрин извади късия си меч. Моля да ме простите, лорд Ранд, но не мисля така. Не разбирам и една десета от това, което чух, или от това, което виждам. Гласът му се сниши до приглушено мърморене, после пак прозвуча ясно, но стигнах чак до тук и смятам да извървя остатъка от пътя. Артур ястребовото крило потупа душещия по гърба. Понякога колелото прибавя и други към нас, приятелю. Може би и ти един ден ще се намериш сред нас. Хюрин изправи гръб, сякаш му бяха предложили корона. И крило официално се поклони от седлото си на Ранд. С ваше позволение, Лорд Ранд. Трабачо, ще влееш ли музика в рога? Такава, че рогът на валир да ни запее в битката. Ще поведеш ли знаменосецо? Мат отново на дорога дълго и пронизително, и мъглите отекнаха, а перин сръга коня си и тръгна напред. Рант измъкна меча със знака на чаплата и препусна пред войните. Не можеше да види нищо, освен дебели пластове бяло и в същото време, неясно как, виждаше онова, което бе зърнал преди. Фалме, из чието улици някой използваше силата и залива, и войската на Сянчън, и гинещите бели плащове. Всичко това под него и над него, точно както си беше. Сякаш никакво време не бе изминало – откакто рогът проехтя за първи път, сякаш времето беше спряло, докато героите откликваха на неговия зов и сега се бе забързало отново. Дивите звуци, които Мати извличаше от рога, отекваха сред мъглата, тропотът на копитата на набиращите устрем коне ехтеше. Ранд се понесе сред мъглите, зачуден на къде ли препуска. Облаците се сгъстиха, скривайки фланговете на редицата от герои, галопиращи от двете му страни, скривайки все повече и повече от тях, докато той не започна да вижда около себе си единствено мат, Перин и Хюрин. Хюрин се бе присвил в седлото си с широко отворени очи и пришпорваше коня си. Мат свираше на рога и се смееше. Перин, с блеснали жълти очи, вееше знамето на дракона. А след това и те изчезнаха и на рант му се стори, че вече язди сам. По някакъв начин продължаваше да ги вижда, но така както виждаше Фалме и Сеанчан. Не можеше да прецени къде са нито, къде е той самият. Стисна още по-здраво дръжката на меча и се взря напред в мъглата. Понесе се сам сред белите облаци и някак си разбра, че всичко е така, както трябва да бъде. Изведнъж в мъглите пред него изникна Баал замон, разперил широко ръце. Дорчо диво се изправи на задните си крака и хвърли Ранд от седлото. Ранд стискаше меча. Падна меко. Всъщност, като че ли беше паднал върху, върху съвсем нищо. За миг летеше сред мъглите, а после не. Когато се изправи, коня му го нямаше, а към него се носеше Балзамон, вдигнал дълга увъглена тояга. Бяха сами само двамата, стелещата се наоколо мъгла. Зад Балзамон тъмнееше сянка. Не сянка върху мъглата, тази чернота изключваше бялата мъгла. Ранто осъзна, и другите неща, които ставаха. Артур и Астребовото крило и останалите герои връхлитаха срещу Сянчан. Перин вееше знамето и размахваше брадвата, повече за да отблъсне онези, които се мъчеха да се доберат до него, отколкото да ги порази. Мат продължаваше да надува рога на Валир. Хюрин бе скочил от коня и се сражаваше с късия си меч и щит така, както си знаеше. Изглеждаше като че ли пълчищата на Сянчан ще ги пометат, но въпреки това тък му се анчан, в черните брони бяха тези, които отстъпваха. Ранд пристъпи срещу Баал Замон. Неохотно допусна в себе си празнотата, посегна към верния извор, изпълни се с единствената сила. Друг начин нямаше. Вероятно нямаше никакъв шанс срещу тъмния, но доколкото имаше шанс, той се намираше в силата. Тя се просмука в него и изпълни всичко, дори дрехите и меча. Стори му се, че всеки миг ще грейне като самото слънце. Изпълни го със страстен трепет. Накара го да му се доще да заповръща. «Махни се от пътя ми!» Изрева той. «Не съм дошъл тук заради теб. А за момичето ли?» мон се разсмя. Остата му се превърна в пламък. Раните му бяха почти зараснали, бяха останали само няколко розови белега. Хубав мъж на средна възраст. С изключение на остата и очите кое е точно Лустерин, този път няма кой да ти помогне. Ти си мой и си мъртъв. При което така или иначе си мой. Лъжец, изрева Рант и замахна с меча си към Балзамон, но тоягата от овъглено дърво спря острието му сред дъжд от искри. Баща на лъжите? Глупак! Онези, другите глупаци, които привика, не ти ли казаха кой си? Пламъците в лицето на Балзамон Замон забушуваха в смях. Макар и зареял се в празнотата, Рант усети мраз. Дали са могли да го излъжат? Не искам да бъда природения дракон, стисна меча по-здраво. Разцепване на коприната, но Балзамон отклоняваше лесно всеки удар. Захвърчаха и като от ковашки чук върху наковалня. Имам работа в фалме, а не степ. Никога с каза Рант. Трябва да задържа вниманието му, докато освободят Егвин, продължаваше да вижда бушуващата край града битка. Жалка отрепка. Ти огласи рога на Валир. Сега вече си обвързан с него. Нима мислиш, че червите от бялата кула вече ще те пуснат на свобода. Вериги ще надянат на врата ти, толкова тежки, че никога не ще ги скъсаш. Ранд беше толкова изненадан, че го усети дори в празнотата. Той не знае всичко. Той не знае. Беше сигурен, че ще се изпише на лицето му за да го прикрие, се впусна срещу Балзамон. Замон. Стършила целува медената роза. Луната над водата. Лястовица в полет. Между меча и тоягата засвистяха мълнии. И Балзамон Замон отстъпи. Очите му грееха като яростно бушуващи пещи. Ранд видя как Сеанчан отстъпват по улиците на Фалме. Дама не разкъсваха земята с единствената сила, но това не можеше да спре Артур, ястребовото крило, нито другите герои на рога и ще останеш като плужек, срит под камъка, изръмжа Балзамон. Мракът зад него закипя и се размърда. Докато стоим тук, се самоубиваш. Силата бушува в теб. Изгаряте. Убивате. Само аз мога да те науча как да я държиш под контрол. Служи ми и ще живееш. Служи ми или ще умреш. Никога. Трябва да го задържа достатъчно дълго. Побързай, ястребово крило. Побързай, той отново нападна Балзамон. Гълъб, устремен към небето. Падащ лист. Този път той бе отхвърлен назад. Смътно видя, че Сянчан възвръщат позициите си. Отвои усилията си. Рибар улавя пастърва. Сянчан настъпваха, Артур Ястребовото крило и Перин се биеха един до друг до някакъв фургон. Привеждаща се сламка. Балзамон посрещна удара му сред фонтан от пурпурни светулки, и той трябваше да отскочи преди тоягата да е разцепила главата му. Сянчан се понесоха напред. Запалване на искрата. Искри се разхвърчаха като порой. Бао Замон отскочи назад и Сянчан бяха изтласкани по каменистите улици. Нарант му се дощя да завие на глас. Изведнъж осъзна, че двете битки са свързани. Когато той настъпеше, героите, призовани от рога, изтласкваха Сянчан отстъпеше ли Сеанчан се надигаха. Те няма да те спасят, каза Балзамон. Онези, които биха могли да те спасят, ще бъдат откарани далеч от Вътарицкия океан. Ако изобщо ги видиш отново, ще бъдат роби с нашийници и ще те унищожат по волята на господарите си. Егвин. Не мога да им позволя да ти причинят това гласът на Баалзамон Замон прокънтя отново. Имаш само едно спасение, Ранталтор. Служи ми, родоубиецо аз съм единственото ти спасение. Служи ми и ще ти дам целия свят. Противиш ли се, ще те унищожа, както съм го правил толкова пъти до сега. Но този път ще те унищожа изкорен до самата ти душа. Напълно и завинаги. Отново победих Лустерин мисълта бе отвъд празнотата, но въпреки това му трябваше усилие, за да я пренебрегне, да не помисля за всичките животи, през които го беше чувал. Наклони меча си, а Балзамон стиснато ягата в готовност. Ранд чак сега осъзна, че Балзамон се държи така, сякаш мечът с знака на чаплата може да го порази. Стомана не може да порази тъмния, но Балзамон наблюдаваше меча бдително. Ранд се беше слял с меча. Усещаше всяка частица от него, малки частици, хиляди пъти по-малки от видимото с просто око. И усещаше силата, която го обливаше, която се стичаше през него към меча провираше се през тънките пластове, изковани от Аес Седай по време на Тролокските войни. И тогава чу друг глас. Гласа на Лан. Ще дойде време, когато ще поискаш нещо повече от живота, гласът на Ингтар. Право е на всеки мъж да избере кога да прибере меча в ножницата, появи се ликът на Егвин, с нашийник, заживяло ориста на Дамане. Нишките на живота ми. Егвин. Ако ястребовото крило влезе в фалме, ще може да я спаси, преди да го е осъзнал, бе заел първа позиция на чапла, крачеща в тръстиката на един крак, с високо вдигнат меч, отворен и беззащитен. Смъртта е по-лека от перце, дългът, по-тежък от планина. Бал Замон се втренчи в него. Какво ми се хилиш, идиот? Не разбираш ли, че мога да те унищожа? Ранто сети как го обзема спокойствие, по-голямо, отколкото онова, което му носеше покровът на празнотата. Аз никога не ще ти служа, баща на лъжите. През хилядата си живота никога не съм ти служил. Знам го. Сигурен съм. Ела. Време е за смърт. Очите на Балзамон се разшириха и пак лумнаха като пещи. Чернотата зад него възвря. Умри тогава, червей. И замахна стоягата като скопие. Рант скрещя. Усети както ягата раздира хълбока му, изгаряйки го като нажежен до бяло шиш празнотата потръпна, но той се задържа със сетни сили и прониза с меча със знака на чаплата Балзамон право в сърцето. Балзамон изкрещя, мракът зад него също изкрещя. И светът се взриви сред пламъци. Глава 48. Първи проглас. Мин тичаше по улицата и се вглеждаше в лицата на хората, надявайки се да намери Егвин, Елейн или Нинив, но виждаше само фалменци и нещо я е теглеше, като въже, стегнато около кръста й. Корабите на Сянчан горяха в залива, други се отдалечаваха към открито море. Почти всички бяха обгърнати в пламъци. А от сам тях един малък кораб се оттегляше от пристана, накланяйки се на една страна в усилие да хване вятър, който да го понесе покрай брега. Вейка. Не можеше да вини Бейл Домон за това, че не ги е чакал повече, след всичко, което бе видяла струваше и се цяло чудо, че ги е чакал толкова дълго. Един от корабите на Сеанчан сред залива не гореше. Изведнъж, сред крайбрежните скали, изникна силует на жена на кон. Конничката препусна по водата, мин зяпна. Вдигна лък и във въздуха проблесна сребро. Сребърна стрела улучи корпуса на кораба и сякаш светеща нишка го съедини с лъка. Срев стигнал до ушите и дори и от това разстояние пламъкът обгърна предната кула и моряците се разтичаха в паника по палубата. Мин примигна, но когато погледна отново, ездачката беше изчезнала. Тя разтърси глава и продължи да се изкачва по улицата. Твърде много беше видяла само за един ден, за да може някаква яздаща по водата жена да я впечатли. Дори това наистина да беше Биргит със своя приказен лък. И Артур и Астребовото крило. Наистина го видях. Наистина спря пред едно от високите каменни здания. Да, тук трябваше да влезе. Завтече се нагоре по стъпалата, бутна вратата и отвори. Никой не направи опит да я спре. Доколкото можеше да прецени, тук нямаше никого. Повечето жители на Фалме бяха наизлезли по улиците и се мъчеха да разберат дали всички не са полудели. Мина през къщата, излезе в градината отзад. И ето, той беше там. Лежеше по гръб под един дъб, с пребледняло лице и затворени очи, лявата му ръка стискаше дръжка, завършваща с острие, дълго само педя и сякаш разтопено. Гърдите му се вдигаха и отпускаха на пресекулки. Тя пое дълбоко дъх и се приближи, за да види какво може да направи за него. Първо трябваше да махне това скършено или стопено. Острие. Той можеше да нарани себе си или нея, ако започнеше да се мята. Разтвори ръката му и трепна, като видя, че дръжката се е залепила в гланта му, захвърли я настрани с гримаса. Чаплата на дръжката се беше жигосала в месото. Но очевидно не от това бе изпаднал в несвяст. Как се е докарал до тук? Нищо. Нинив ще го намаже с мехлем. Бързият оглед и показа, че повечето рани и отоци по тялото му не са пресни. Поне кръвта бе имала време да засъхне. А отоците бяха започнали да пожълтяват по ръбовете но от лявата страна в сетрето му беше прогорена дупка. Тя го разкопча, вдигна ризата и яхна. В хълбука му имаше дълбока прогорена рана, която сама се бе запушила. Това, което я е разтърси, бе допират на плътта му. Сякаш докосваше лед. В сравнение с нея дори земята и се струваше топла. Сграбчи го за раменете и го повлече към къщата. Той увисна в ръцете й, отпуснат като труп. Дългуч такъв, запъшка тя не можеше ли да си малко по-къс и лек? Не, непременно трябва да имаш тия рамене и крака. Защо просто не те оставя тук? Но го помъкна с пъшкане по стъпалата, като внимаваше да не го тръска и го вкара вътре. Остави го до сами вратата, след което очите й бързо зашариха по коридора. В дъното намери малка спалня с легло, отрупано с одеяла и вече пълна с цепеници камина. Отметна одеялата, запали огъня, и един малък светилник на масата и се върна за Ранд. Не беше лесна задача да го завлече до стаята, както и да го качи на леглото, но успя да се справи. След малко пъхна ръка под завивките, трепна и поклати глава. Чершафите бяха ледено студени. Нямаше телесна топлина, която да се задържи от завивките. С малко пресилена въздишка Мин се пъхна под одеялата и положи глава на рамото му. Очите му бяха все още склопени дишаше, макар и неравно, но Мин си помисли, че може да умре, ако тя тръгне да търси Нинив. Трябва му Ая седай, помисли си тя. Единственото, което мога да направя, е да се опитам да му дам малко топлина. За известно време оглежда съсредоточено лицето му, виждаше просто лицето му, не можеше да разчита хора, изпаднали в несвяст. Други мъже ми харесват. Промолви му тя. Харесвам мъже образовани, умни, не ме интересуват ферми, овци и овчари. Особено овчарчета. С въздишка приглади падналата по челото му коса. Беше нежна като коприна. Но пък и ти не си овчар, нали? Вече не. О, светлина, защо шарката трябваше да ме свързва с теб? Защо не ме сполетя нещо по-безопасно и просто, например да бях станала корабокрушенка, без храна, из дозина гладни, а около мен? В коридора се чуха стъпки и тя вдигна глава. Вратата се отвори и на прага застана егвин. О, беше единственото, което каза. Бузите на Мин се изчервиха. Защо се държа така, сякаш съм направила нещо нередно. Глупачка! Аз аз го топля. Той е в несвяст и е студен като лед. Егвин не влезе. Аз почувствах, че ме тегли към себе си. Че съм му нужна. Елейн също го почувства. Помисли си, че има нещо общо с, с това, което е той, но Нинив не изпита нищо. Тя си пое дълбоко дъх. Елейн и Нинив оседлават конете. Намерихме Бела. Сеанчан са оставили повечето от конете си. Нинив казва, че трябва да тръгнем колкото може по-скоро и... И... Мин. Ти вече знаеш какво е той, нали? Знам. Прииска и се да измъкне ръката си изпод главата на Ранд, но не можеше да се накара да помръдне. Във всеки случай, мисля, че знам. Каквото и да е, той е ранен. Нищо друго не мога да направя за него, освен да го стопля. Може би, Нинив, може. Мин, ти знаеш, знаеш, че той не може да се ожени. Той не е безопасен за никой от нас, Мин. Говори само за себе си, каза Мин и придърпа лицето на Ранд към гърдите си. Излезе точно така, както го каза Елейн ти го захвърли заради бялата кула. Какво те интересува, дали ще го взема аз? Егвин мълчеше. Не гледаше Ранд, изобщо не гледаше него, а само нея. Мин усети, че лицето й се сгорещява и се прииска да отмести поглед, но не можа. Ще доведа Нинив, отсече най на Егвин и тръгна по коридора с изправен гръб и вирната глава. На Мин се дощя да извика след нея, да я догони. Но остана на място, като замръзнала. Сълзи на огорчение защипаха очите й. Става това, което трябва да бъде. Знам го. Разчетох го всички тях. О, Светлина, как не искам да съм част от всичко това. Ти си виновен. Извърна се тя към неподвижното тяло на ранд. Не, всъщност не си. Но ти ще платиш за това, струва ми се. Всички сме хванати като мошици в паежина. А ако и кажех, че предстои да се появи... И друга жена, жена, която тя изобщо не познава. Впрочем, какво би казал по този въпрос прекрасни ми овчарио? Всъщност, знаеш ли, че никак не си грозен, но, о, светлина, аз дори не знам дали съм тази, която ще избереш. Дори не знам дали искам да избереш мен. Или ще се опиташ да дундуркаш и трите ни на коленете си. Може и да не е твоя вината, Ранд Алтор, но не е честно. Не е Ранд Алтор, отекна мелодичен глас от към вратата. Той е Лустерин Теламон. Природения дракон. Мин се втренчи в най-красивата жена, която бе виждала с бяла, гладка като коприна кожа и дълга черна коса. Очите й бяха черни като нощта. Роклята й беше толкова бяла, че най-чистият планински сняг би изглеждал пред нея сив и препасана със сребърен колан. Всичките й накити бяха сребърни. Мин настръхна. Какво искаш да кажеш? Коя си ти? Жената пристъпи и застана над леглото. Движенията й бяха изящни. Мин усети, че я задаве завист, въпреки, че никога не бе завиждала на никоя жена за нищо. И поглади косата на Ранд, сякаш Мин изобщо не беше тук. Той все още не го вярва. Знае го, но не го вярва. Аз насочвах стъпките му, подтиквах го, теглях го, примамвах го а той бе все така упорит. Но този път ще го оформя. И Шамайл смята, че той направлява събитията, но греши. Аз ги направлявам. Пръстът ти потърка челото на Ранд, сякаш нарисува знак върху него и Мин с безпокойство си помисли, че прилича на драконовия зъб. Ранд се размърда и промърмори нещо в просъница. Коя си ти? Настоя Мин. Жената я погледна. Само я погледна, но тя усети, че се е свила във възглавниците, притиснала отчаяно рант към гърдите си. Наричат ме Ланфеар, момиче. Остата на Мин изведнъж така пресъхнаха, че нямаше да може да проговори дори животът и да зависеше от това. Една от отстъпниците. Не. О, светлина, не. Единственото, което можа да стори, бе да поклати глава. Опитът и да го отрече на Кара Ланфеар да се усмихне. Лустерин беше и е мой, момиче грижи се добре за него вместо мен, докато не дойда да си го взема. И изчезна. Звезда, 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 бяр с мрачна решителност, препускаше на изток. Залязващото слънце осветяваше гърба му. Той не се обръщаше назад. Бе видял всичко, което трябваше, всичко, което бе позволила да се види тази прокълната мъгла. Легионът бе загинал, лорд-капитан Джефрам Борнхолт бе загинал, и за това имаше само едно възможно обяснение. Бяха ги изластили мраколюбци, като онзи перин от две реки. Това беше веста, която трябваше да отнесе на Дейн Борнхалт, сина на лорд капитана. Но имаше и една още по-лоша вест, която да отнесе, и то не на кого да е, а на самия Педрон Ниал. Трябваше да му докладва за онова, което бе видял в небето над Фалме. Той пришпори коня си и се понесе още по-бързо на изток глава 49. Това, което трябваше да бъде. Рант отвори очи, изяпна към слънчевите лъчи, процеждащи се през някакви гъсти твърди листа. Беше лавър. Това вечно зелено дърво винаги му се бе струвало странно. Вятърът носеше лъх на приближаващ сняг. Той лежеше по гръб и усещаше допира на одеялата, обгърнали тялото му. Сетрето и ризата му изглежда ги нямаше, но нещо стягаше гърдите му, а левият хълбук го болеше. Извърна глава и видя Мин. Седеше на земята до него и го гледаше. Отначало не я позна, не я беше виждал с рокля. Тя му се усмихна плахо. Мин, ти ли си? Откъде се взе? Къде сме? Паметта му се връщаше на пърцаливи откъслеци. Спомняше си стари неща, но по-новите приличаха на къщета с чупено огледало, въртящи се и сума му. От промълви тя. Сега сме на пет дни, източно от там, и ти през целия път спа. Фалме. Още спомени. Мат бе огласил рога на Валир. Егвин. Тя. Освободиха ли я? Затаи дъх. Не разбирам какво означава те, но е свободна. Ние си я освободихме. Вие? Не разбирам. Тя е на свобода. Поне тя е. Ниниф, Елейн и аз. Нинив и Елейн. Как така? Всички ли бяхте във фалме? Той понечи да седне, но тя го натисна надолу и остана така, опряла длани на раменете му, с очи приковани в лицето му. Тя къде е? Отида си. Бузите на Мин се изчервиха. Всички си отидоха. Егвин и Ниниф, Мат, Хюрин и Верин. Хюрин всъщност не искаше да те остави. Сега пътуват към Тарбалон. Егвиин и Ниниф, за да продължат обучението си в кулата, Амат да се отърве от камата с помощта на Аес Седай. Отнесоха и рога на Валиир. Още не мога да повярвам, че го видях. Отишли са си, промърмори той. Не е могла да изчака поне да се събудя. Бузите на Мин се изчервиха още повече и тя го пусна и заби поглед в скута си. Той вдигна ръце, за да отрие лицето си и се спря загледан изумен в двете си длани. Сега и на лявата му ръка имаше жигоса на чапла, също като тази на дясната, очертана ясно и недвусмислено. Веднъж чапла, която пътя му ще предопредели. Два чапла, за да го прогласи истински. Не, отидоха си, каза тя. И да казваш не, това нищо няма да промени. Той поклати глава. Нещо му подсказа, че болката отстрани е нещо важно. Не помнеше как и от какво е бил ранен, но беше важно. Понече да вдигне одеялата, за да погледне, но тя дръпна ръцете му недей, все още не е зараснала. Верин се опита да приложи лечителството, но каза, че не действало така, както трябва. Тя се поколеба. Моарейн казва, че сигурно Нинив е направила нещо, иначе е нямало да оживееш, докато те отнесем при Верин, но Нинив твърди, че била твърде изплашена, за да може да запали и една свещ. Има нещо. Нещо нередно с твоята рана. Ще трябва да изчакаш, докато зарасне самичка изглеждаше много разтревожена. Моя е тук. Той се изсмя горчиво. Когато ми каза, че Верин си е заминала, си въобразих, че най сетне съм се отървал от Аес Седай. Тук съм, каза му Арейн. Появи се цялата в синьо и ведра, сякаш се намираше в бялата кула, пристъпи плавно и застана над него. Мин я изгледа навъсено и Рант изпита странното чувство, че се кани на всяка цена да го защити от Моарейн. Искаше ми се да не си тук, каза той на Еседай. Ако зависеше от мен, по-добре ще е да се върнеш там, където се криеше, и там да си останеш. Не съм се крила, отвърна спокойно му Арейн. Правех каквото можех тук, на Томанска глава и във Фалме. Беше твърде малко, макар че научих много. Не успях да спася две от сестрите ни преди Сеанчан да ги подкарат на един от корабите си с и шените, но каквото можах, направих. Каквото си можала. Изпрати Верин да ме пази като пастир, но аз не съм овца Моарейн. Каза ми, че мога да замина където си поискам и наистина смятам да отида някъде, където теб няма да те има. Не аз изпратих Верин. Моарейн се намръщи. Тя си го е решила сама. Твърде много хора се интересуват от теб, Ранд. Фейн ли те намери или ти него? Внезапната смяна на темата го изненада. Фейн ли? Не. Голям герой, излязох няма що. Опитах се да спася Егвин, а ми не успяла преди мен. Фейн каза, че ще порази мондово поле, ако не го намеря, а аз така и не видях очите му. И той ли замина с Сеанчан? Моарейн поклати глава. Не знам. Съжалявам, но наистина не знам. Но по-добре е, че не си го намерил, поне преди да си разбрал какво представлява той. Той е мраколюбец. Нещо много повече. Много по-лошо. Падан Фейн е създание на тъмния до дълбините на душата си, но съм убедена, че в Шадар Логот се е слял с мордет, който е бил също толкова отвратителен в битката си с сянката, колкото и самата сянка. Мордет се е опитал да погълне душата на Фейн, за да се здобие отново с човешко тяло, но се е натъкнал на душа, докосната пряко от тъмния и това, което се е получило. Това, което се е получило, не е било нито падан Фейн, нито Мордет, а нещо много по-зло, сплав от двамата. Фейн, нека да го наричаме така, е много по-опасен, отколкото можеш да си представиш. След такава среща, можеше изобщо да не оцелееш, а и да оцелееше. Можеше да те сполети нещо много по-лошо, отколкото просто да преминеш на страната на сянката. Ако той е жив, ако не е заминал за сянчан, аз трябва да... Той внезапно млъкна, когато тя извади изпод пелерината си меча му с знака на чаплата. Острието рязко прекъсваше само на педи от дръжката и сякаш беше стопено. Споменът на хлус трясък в главата му. Аз го убих, промълви тихо той. Този път го убих. Муарейн захвърли на страна скършения меч като безполезна вещ, каквато той вече беше и отри дланите си. Тъмния не може да бъде съсечен така лесно. Самият факт, че се появи в небето над Фалме, е повече от обезпокоителен. Не би трябвало да е способен на това, ако е окован, както вярваме. А ако не, защо още не ни е унищожил всички? Мин се размърда боязливо. В небето ли? Ах, на Ранд. И двамата, каза му Арейн. Двобоят ви стана на небето, пред очите на всичко живо в Фалме, а може би и на други градове на Туманска глава, ако поне половината от това, което чувам, е вярно. Ние, ние видяхме всичко. Намеси се плахо мин и постави кротко длан върху ръката на Ранд. Моарейн отново бръкна под пелерината си и измъкна някакъв навид на руло пергамент, като онези големи листа, които използваха уличните художници в Фалме. Рисунката бе малко размазана, но все още е достатъчно ясна мъж с лице като в каменен пламък се сражаваше стояга срещу друг, с меч, сред облаци, в които танцуваха мълнии, а зад тях се вееше знамето на дракона. Лесно можеше да се познае лицето на Ранд. Колко души са видели това нещо? Попита той. Скъсай го веднага. Изгори го. аз се дай пусна пергамента да се завие. Това няма да промени нищо, Ранд. Купи го преди два дни в едно село. Продават ги със стотици, може би хиляди и се носи приказката как драконът е надвил тъмния в небесата на твалме. Ран погледна Мин. Тя кимна неохотно и стисна ръката му. Изглеждаше изплашена, но не трепна и не се дръпна от него. Чудно дали Егвин си е отишла заради това. Имала е пълно право. Шарката се заплита около теб, още по-здраво, каза му Арейн. Сега имаш нужда от мен повече от всякога. Нямам нужда от теб отвърна и дрезгаво той. И не те искам. Не желая да имам нищо общо с това. Спомни си, че го бяха нарекли Лустерин. Не само Балзамон, но и Артур и Астребовото крило. Не искам. О, светлина! От дракона се очаква отново да разруши света и да разкъса всичко. Няма да бъда драконът. Ти си това, което си, каза му Арейн. Ти вече разтърсваш света. За пръв път от 2000 години черната Аджа се разкри. Арат, доман и Тарабон са на ръба на войната и там ще стане още по-лошо, когато вестите от Фалме стигнат до тях. Кайриен е в гражданска война. В Кайриен не съм направил нищо, възрази той. Не можеш да ме обвиниш и за това. Да не правиш нищо се смята за много дълбока стратегема във великата игра. Въздъхна му Арейв. Особено както я играят сега. Ти беше изкрата и Кайриен избухна като фойерверк. Какво мислиш, че ще стане, когато от Фалме мълвата достигне Арат, Доман и Тарабон? Винаги са се намирали мъже, готови да тръгнат след този, който се провъзгласи за дракон, но те никога не са разполагали с такива поличби като тази. Има и още нещо. Ето. Тя хвърли една кожена кесийка на гърдите му. Той се поколеба за миг, после я отвори. Вътре имаше парченца от нещо, което приличаше на гледжоса на керамика, в черно и бяло. Беше виждал такива парчета и преди. Още един печат на затвора на тъмния, изломоти рант. Мин ахна и стисна ръката му. Сега нейната ръка търсеше отеха, вместо да предлага. Два, каза му Арай. Три от седемте вече са щупени. Единият, който бе у мен, а два намерих в покоите на височайшия лорд в Фалме. Когато бъдат счупени всичките седем, а може би още преди това, кръпката, с която хората са запушили дупката, изкопана от тях в тъмницата, изградена от Създателя, ще се разкъса и тъмния ще може отново да провре ръката си през тази дупка и да докосне света. А единствената надежда за света ще бъде прероденият дракон да е там и да се изправи срещу него. Мин понече да го спре да не става, но той е избута на страни. Трябва да походя. Тя му помогна да се изправи, макар и с многобройни въздишки и мърморене, че ще развреди незарасналата си рана. Той сведе глава и видя, че гърдите му са плътно увързани с бинтове. За Микранд се втренчи в захвърления на земята меч с знака на чаплата, по-точно в това, което бе останало от него. Мечът на Трам. Мечът на баща ми неохотно, по-неохотно от всичко, което беше правил през целия си живот... Се отърси от надеждата, че ще може някога да докаже, че Трам е истинският му баща. Тази мисъл сякаш разкъса сърцето му. Но тя не промени това, което изпитваше към Трам. А Емондово поле беше единственият дом, който бе познавал. Фейн е най-важното. Един дълг ми остана. Да го спра. Двете жени му помогнаха да стигне до близкия огън. Лоял беше там и разбира се, че теше книга. Да отплаваш отвъд залеза и Перин също взираше се в огъня. Шиенарците приготвяха вечерята. Под едно дърво седеше лан и точеше меча си. Стражникът изгледа Ранд съсредоточено, след което му кимна. Имаше и още нещо. Знамето на дракона плющеше на вятъра в центъра на стана. Бяха намерили от някъде подходяща дръжка, заменила грубия клон, отсечен от Перин. Какво прави това тук? Попита Ранд настоятелно. Да го види всеки, който мине по пътя ли, твърде късно е да се скрие, Ранд, каза му Арен. За теб винаги е било твърде късно да се криеш, но не е необходимо и да ме показваш нарочно. Никога няма да намеря Фейн, ако някой ме убие заради това знаме. Той се обърна към Лоял и Перин. Радвам се, че сте останали. Щях да ви разбера, ако не бяхте. Че защо да не остана, каза Лоял. Вярно е, че ти се оказа повече тавирен, отколкото предполагах но все пак си ми приятел. Надявам се поне, че все още си ми приятел. Ушите му помръднаха колебливо. Приятел съм ти, отвърна Ранд. Поне докато за теб е безопасно да си около мен, а дори и след това. Усмивката на Огиера почти разполови лицето му. Аз също оставам, заяви Перин. В гласа му се долавяше нотка на примирение, а също и на одобрение. Колелото ни втакава плътно в шарката Ранд. Кой от нас можеше да си го помисли в Емондово поле? Шиенарците се струпаха около тях и за изумление на Ранд всички коленичиха. И всички вдигнаха очи към него. Ще се обречем на теб, каза Юно. Останалите закимаха. Вие сте се заклели пред Инктар и пред лорд Агелмар, възрази Ранд. Инктар загина като истински воин, Юно. Умря, за да можем ние да се измъкнем с рога. Не беше нужно да казва на никого за останалото. Надяваше се, че Ингтар отново е намерил светлината. «Предайте това на лорда Гелмар, когато се върнете в Фалдара». Казано е, отвърна предпазливо едноокият, че когато драконът се прероди, той ще прекъсне всички клетви, ще разруши всички стари връзки. Нищо повече не ни задържа. Искаме да се закълнем пред теб. Той извади меча си и го положи пред себе си с дръжката към ранд. Останалите шинарци последваха примера му. Ти се срази с тъмния, каза Масема. Масема, който го мразеше. Масема, който сега го гледаше така, сякаш виждаше в него въплъщение на светлината. Видях те, повелителю. Всичко видях. Аз съм твой до смъртта. Тъмните му очи грееха от благоговение. Трябва да избереш, Ант, каза му Рейн. Светът ще бъде разрушен, независимо дали ще го разрушиш ти или не. Тармон Гайдон ще настъпи и това само по себе си ще разкъса света. Все още ли ще се криеш от това, което си? И ще оставиш света да посрещне последната битка без закрила? Избирай. Всички го гледаха и чакаха. Смъртта е по-лека от перце, дългът по-тежък от планина. И той реши по-голямо.